петият вторник. Разговаряме за роднините. Първата седмица на септември, училището започва. След 35 последователни есени моят стар преподавател няма часове в университета. Бостън гъмжи от студенти, по улиците колите са паркирани на две редици и навсякъде се разтоварват куфари и пакети. А Мори си седи вкъщи. Нещо не е наред, както при онези футболисти, които се оттеглят от спорта и за пръв път трябва да си останат в неделя у дома, за да гледат телевизия, но продължават да си мислят, тъс още го мога. От опита си с тези хора съм се научил, че е най-добре да не ги безпокои човек, когато се зададе нов спортен сезон. Най-добре не казвайте нищо, но на Мори нямаше нужда да му напомням за твърде краткото време, което му остава да живее. За записите на разговорите ни бяхме преминали от микрофони, които да държим в ръка, понеже за Мори вече беше твърде уморително да държи каквото и да било, към висящия тип микрофони, използвани често в телевизията. Тези микрофони се защипват на яката или ревера. Разбира се, понеже Мори ходеше облечен главно с памучни ризи, твърде широки за все по-отслабващото му тяло, микрофонът често увисваше и падаше и час по час се налагаше да се пресягам и да го оправям. На Мори това секаш му харесваше, защото тогава се приближавах достатъчно близо до него, за да го прегърна, а нуждата му от физическа близост беше посилна от всякога. Когато се навеждах към него, чувах свистящото му дишане и слабата кашлица, а също как примлескваше с устни преди да преглътне. Е, приятелю, обърна се той към мен, за какво ще си говорим днес? Какво ще кажеш да си поговорим за роднините? Роднините. Той се замисли. За момент. Е, моите ги виждаш, около мен са. Кимна към снимките на полиците, Мори като малък с баба си, Мори като малък с брат си Дейвид, Мори с съпругата си Шарлот, Мори с двамата си сина, Роб, журналист в Токио, и Джон, компютърен специалист в Бостън. Мисля, че на фона на това, за което си говорим тези седмици, семейството става още по-важно, рече той. Факт е, че ако не е семейството, в наши дни човек е без основи, без сигурна почва, на която да стъпи. Покрай болестта си го разбрах съвсем ясно. Ако нямаш подкрепата, обичта, грижите и вниманието на близките си, нямаш нищо. Обичта е от върховно значение. Както е казал нашият велик поет Удън, обичайте се или мрете. Лява двойна английска кавичка. Обичайте се или мрете, записах си го аз. Удън ли го е казал? Обичайте се или мрете, повтори Мори. Хубаво е, нали? И е толкова вярно. Без обич сме като птици с пречупени криле. Да речем, че бях разведен или живеех сам, или нямах деца. Болестта ми и всичко, което преживявам, би било много по-мъчително. Не съм сигурен дали бих се справил. Разбира се, хората пак щяха да идват да ме виждат, приятели, колеги, но не е същото като да имаш близък човек, който няма да си тръгне. Не е същото като да имаш някой да те наглежда, да се грижи за теб през цялото време. Това е част от смисъла на семейството, не е само обичта, а да дадеш на другия да разбере, че има някой, който мисли и се грижи за него. Точно това ми липсваше много, когато майка ми почина, това, което наричам духовна сигурност, да знаеш, че близките ти са наоколо и внимават за теб. Нищо не може да го замени. Нито пари. Нито слава. Той ме стрелна с поглед. Нито работата, допълни той. Създаването на семейство беше един от въпросите в краткия ми списък. Неща, които човек трябва да свърши преди да е станало твърде късно. Казах на Мори за дилемата на моето поколение, свързана с децата, как често гледаме на тях като на нещо, което ни обвързва и ни превръща в онези родители, които не сме искали да бъдем. Признах си, че някои от тези мисли измъчват и мен. Но когато погледнах Мори, се питах, ако бях на негово място, на прага на смъртта, без семейство, без деца, дали самотата би била непоносима? Той беше възпитал двама грижовни и изпълнени с обич синове, които също като Мори не бяха свенливи в емоционалната област. Ако пожелаеше, те щяха да се откажат от заниманията си и щяха да прекарат с баща си всеки миг от оставащите му няколко месеца. Но той не го желаеше. Не прекъсвайте живота си, им беше рекал той. Иначе болестта ще разтури три живота вместо само един. По такъв начин, дори на прага на смъртта, той засвидетелстваше уважение към звета на синовете си. Нищо чудно, че когато идваха да поседят при него, се изливаха истински водопади от обич, безкрайни целувки и шеги, всички сгушени край леглото му, хванати за ръце. Когато хората ме питат дали да имат деца или не, никога не им казвам какво да правят, проговори Мори, загледан в снимката на големия си син. Казвам им само, няма преживяване, което да се сравни с децата.
И това е всичко. Това не може с нищо да се замени. Не е същото с приятелите. Не е същото с любимия човек. Ако искаш да изпиташ усещането за пълна отговорност спрямо друго човешко същество, ако искаш да се научиш как да обичаш и какво е да си обвързан възможно най-дълбоко, трябва да имаш деца. Значи би го направил отново, попитах аз. Погледнах към снимката. Роб целува Мори по челото, а Мори се смее с затворени очи. Дали бих го направил отново ли? Обърна се той към мен с изненадан вид. Мич, за нищо на света не бих пропуснал това преживяване. Макар че... Той преглътна и пусна снимката в скрута си. Макар че цената му е твърде висока, допълни той. Защото трябва да ги напуснеш. Защото трябва да ги напусна толкова скоро. Той сви усни, затвори очи и аз видях как първата сълза се търкулна по бузата му. А сега, рече той, говори ти. Аз ли? За твоето семейство. За родителите ти знам. Видях ги преди години, на церемонията при дипломирането ти. Имаш сестра, нали така? Да, отвърнах аз. По-голяма от теб, нали? По-голяма. И един брат, нали? Кимнах. По-малък? По-малък? Като мен, отбеляза Мори. И аз имам по-малък брат. Като теб, рекох. И той беше на промоцията ти, нали? Премигнах и пред очите си видях всичко, както беше преди 16 години. Горещото слънце, сините тоги, примижали прехвърляме ръце през рамото на другия и позираме за моментелните снимки. Някой брои, едно, две, три и... Какво има? Пита Мори, забелязал внезапното ми затишие. Какво се сети? Нищо, отвърнах, за да сменя темата. Истината е, че имам брат, русоко с брат с лъшникови очи, по-малък от мен, който никак не прилича на мен и на тъмнокосата ми сестра, заради което на времето го дразнехме, че като малък чужди хора са го оставили на прага на къщата ни. А един ден, дразнехме го ние, те ще дойдат да си те приберат. Той винаги се разплакваше, но ние не се отказвахме. Той порасна по начина, по който израстват най-малките деца в семейството, разглезен, обожаван, измъчван вътрешно. Мечтата му беше да стане актьор или певец, на вечеря редовно разиграваше разни номера, които беше видял по телевизията, сам разиграваше всички роли, за усмивка, напираща на устата му. Аз бях добрият ученик, той лошият, аз бях послушен, той не спазваше правилата, аз не припарвах до алкохол и наркотици, той опитваше всичко, което човек може да поеме. Малко след като завърши гимназия, се премести да живее в Европа, защото му допадаше тамошният по свободен начин на живот. И въпреки това той беше любимецът в семейството. Когато гостуваше у дома, при неговото необуздано и забавно присъствие аз често се чувствах дървен и закостенял. Понеже бяхме толкова различни, смятах, че съдбите ни ще се развият в съвършено различни посоки, веднага след като навършим пълнолетие. И познах за всичко освен едно. От деня, в който почина войчо ми, аз вярвах, че ще загина от подобна смърт, че ще ме отнесе преждевременна болест. Затова работех трескаво и събирах сили за собствения си рак. Усещах дъха му. Знаех, че това ме чака. Очаквах го, както осъденият очаква палача. И се оказах прав. Болестта дойде, но пропусна мен. Порази брат ми, същият рак като на войчо ми, на панкреаса. Рядка форма. И така, най-младият в семейството, с русата коса и лешниковите очи, трябваше да се подложи на химиотерапия и лъчелечение. Косата му опада, лицето му стана слабо и изпито като на скелет. Аз трябваше да съм на негово място, казвах си. Но това беше брат ми, а не аз, не войчо ми. Още от малък той беше смело дете. Веднъж, когато се биехме в мазето, той буквално ме захапа през обувката толкова здраво, че изпищях от болка и го пуснах. И този път не се предаде. Бореше се с болестта в Испания, където живеше, с помощта на експериментално средство, което не беше, и още не е, разрешено в Съединените щати. Летеше навред из Европа за различни лечения. След 5 години лекарството в Сакаше успя да изгони рака. Това беше добрата новина. Лошата беше, че брат ми не допускаше до себе си нито мен, нито когото и да било от семейството. Колкото и да се опитвахме да му се обаждаме и да го видим, той ни държеше надалеч, твърдейки, че тази борба е нещо, с което трябва да се справи сам. Понякога минаваха месеци без никаква вест от него. Посланията, записани на телефонния му секретар, оставаха без отговор. Чувствах, че би трябвало да направя нещо за него. Разкъсваше ме ужасно чувство на вина, което още повече подклаждаше гнева ми, задето той не ми позволяваше да го направя. Затова, за пореден път, се потопих в работа. Работех,
защото това беше нещо, което можех да контролирам. Работех, защото работата беше нещо смислено и отзивчиво. И всеки път, когато се обадех в апартамента на брат ми в Испания и попаднах на телефонния му секретар, където той говореше на испански, още един белег за това колко се бяхме раздалечили, аз затварях и се хвърлях да работя още по-настървено. Може би това беше една от причините да чувствам Мори така близък. Той ми позволяваше да бъда там, където брат ми не ме допускаше. Като се замислям сега, Мори навярно е съзнавал какво става. Зима по време на детството ми, на заснежения склон в нашия квартал. Двамата с брат ми сме на шината, той отзад, аз отпред. Усещам брадичката му върху рамото си и краката му в сгъвката на коленете си. Шината трещи по заледените участъци. Набираме скорост и летим надолу по склона. Кола. Изревава някой. Виждаме я как се задава по улицата отляво. Кръщи ми се опитваме да завием, но плазовете не зацепват. Шофьорът натиска клаксона и удря спирачките, а ние, като всички хлапета, скачаме от шината. Увити в якета, с вдигнати качулки, ние се търкаляме като дървени трупи в студения мокър сняг и си мислим, че в следващия момент ще попаднем под гумите на автомобила. Пищим аа. И целите сме изтръпнали от страх, търкаляме се, светът се върти с нас. И тогава, нищо. Спираме да се търкаляме, поемаме дъх и избърсваме топещия се по лицата ни сняг. Шофьорът завива по улицата, заканително размахвайки пръст. В безопасност сме. Шината ни се е забила кротко в преспата отстрани, приятелите ни потупват по раменете и викат. Страхотно! За малко да загинете. Ухилвам се на брат ми и двамата сме обединени от детинска гордост. Не беше толкова страшно, казваме си на ум, и сме готови за нови срещи с смъртта. Шестият вторник. Разговаряме за чувствата. Минах покрай планинските лаврови дръвчета японския клен и се изкачих по каменните стъпала пред дома на Мори. Бялата водостъчна тръба виси като клепач над вратата. Натиснах звънеца, но този път ми отвори не Кони, а съпругата на Мори, Шарлот, красива сивокоса жена с приятен, напеван глас. Нея често я нямаше, когато идвах на гости, тя продължаваше да работи в Масачузетския технологически институт, Мори държеше на това, ето защо се изненадах, когато я видях тази сутрин. Днес Мори не е много добре, рече тя. За миг хвърли поглед през рамото ми, след което тръгна към кухнята. Съжалявам, рекох аз. Не, не, той ще се радва да те види, бързо отвърна тя. Сигурна съм. Тя спря на средата на изречението, обърна леко глава, заслушана в нещо. След това продължи. Сигурна съм, че ще се почувства по-добре, като разбере, че си тук. Вдигнах турбите от пода, обичайните хранителни запаси, пошегувах се аз, а тя едновременно се засмя и се загрижи. Толкова много храна. Той не е изял нищо от предишния път. Това ме стъписа. Не ял ли? Попитах. Тя отвори хладилника и аз видях вътре познатите кутии с пилешка салата, китайско фиде, зеленчуци, пълнени тиквички, всичко, което бях носил на Мори. Отвори фризера, където имаше още. Повечето от тази храна е неподходяща за Мори. Прекалено е твърда и не може да я преглъща. Вече може да яде само меки и течни храни. Но той нищо не ми е казал, отвърнах. Шарлот се засмя. Не иска да те обиди. Нямаше да ме обиди. Исках само да помогна с нещо. Искам да кажа, просто исках да му донеса нещо. Но ти наистина му носиш нещо. Той винаги се радва на посещенията ти. Говори за съвместния ви проект, за това как трябва да се концентрира и да отдели нужното време. Според мен, така се чувства ангажиран. Жената отново зарея поглед на някъде, сякаш се вслушваше в нещо далечно. Знаех, че за Мори е трудно да спи нощем, че не спи през по-голямата част от нощта, което означаваше, че и Шарлот често не може да спи нощем. Понякога Мори лежеше и кашляше с часове, толкова време му беше необходимо, за да изкара храчката от гърлото си. Нощем при него вече редовно дежуреха медицински сестри, а през деня при него бяха гостите, бивши студенти, колеги-преподаватели, учители по медитация, които постоянно влизаха и излизаха от дома му. Някои дни Мори посрещаше по 5-6 души и често те бяха там, когато Шарлот се връщаше от работа. Тя понасяше всичко търпеливо, макар че тези външни хора отнемаха ценните и мигове с Мори. Чувства се ангажиран, продължи тя. Да. Разбираш, че това е добре за него. Надявам се, отвърнах. Помогнах и да прибере новата храна в хладилника. На плота в кухнята беше пълно с всякакви бележки, послания, известия, медицински указания. На масата имаше повече хапчета от когато и да било,
Селестон за астмата му, а Тиван за заспиване, напроксен против инфекции, наред с млякото на прах и разхлъбващите средства. От дъното на коридора се чу шум от отваряне на врата. Май вече можеш да го видиш, сега ще проверя. Шарлот отново хвърли поглед към донесената от мен храна и аз почувствах внезапен срам. Спомних си за всичко, на което Мори вече не можеше да се наслади. Малките кошмари на неговото заболяване постоянно се увеличаваха. Когато най-сетне видях Мори, той кашляше повече от обичайното, суха, дразгова кашлица, от която гърдите му се разтърсваха и главата му се кашлеше да се откъсне. След един свиреп пристъп той спря, затвори очи и поедах. Седях тихо, защото смятах, че събира сили след пристъпа. Включен ли е касетофонът? Попита той внезапно, все още с затворени очи. Да, да, бързо отвърнах аз и натиснах двата бутона за запис. В момента, продължи той все така с затворени очи, се откъсвам от току-що преживяното. Откъсваш ли се? Да, откъсвам се. И това е важно, не само за хората като мен, които всеки момент могат да умрат, но и за хората като теб, които са съвършено здрави. Научи се да се откъсваш. Той отвори очи. Издиша. Знаеш ли какво казват будистите? Не се привързвай към вещите, защото всичко е нетрайно. Чакай, чакай, прекъснах го аз. Нали все казваш, че трябва да изживеем живота си пълноценно? Всичко хубаво, както и всичко лошо? Да. Добре, но как да стане това, ако решиш да се откъснеш? Хубаво е, че мислиш, Мич. Но откъсването не означава, че не бива да позволиш на преживяването да проникне в теб. Точно обратното, оставяш го да проникне в теб изцяло. Точно тогава вече си готов да го оставиш. Нищо не разбирам. Вземи което и да е чувство, любов към жена, скръп от близък, или това, което преживявам аз, страх и мъка от смъртоносна болест. Ако сдържаш чувствата си, ако не се оставиш да ги преживееш изцяло, никога няма да стигнеш до там, че да се откъснеш, защото ще си зает с това да се страхуваш. Страхуваш се от болката, страхуваш се от скръпта. Страхуваш се от уязвимостта, проистичаща от любовта. Но като се отдадеш изцяло на тези чувства, когато си позволиш да се потопиш изцяло в тях, докрай, да си потопиш и главата, тогава ги изпитваш наистина пълноценно. Знаеш какво представлява болката? Знаеш какво представлява любовта? Знаеш какво представлява скръпта? Едва тогава можеш да кажеш, добре, изпитал съм всички чувства. Това чувство ми е познато. Сега ми не е необходимо за миг да се освободя от това чувство. Лява двойна английска кавичка. Мори спря и ме изгледа отгоре додолу, може би за да се увери, че разбирам какво ми казва. Знам, че според теб ние си говорим само за смъртта, рече той. Но аз пак ще ти кажа. Когато знаеш как да умреш, тогава знаеш как да живееш. Мори заговори за най-страшните си моменти, когато усещал, че гърдите му се свиват в неудържими спазми или когато не е сигурен дали ще успее да поеме дъх отново. Тези били най-ужасяващите моменти, сподели той, и тогава на повърхността излизали чувства като ужас, страх и безпокойство. Но след като веднъж разпознаел тези чувства, когато ги опознаел отблизо, тръпката по гърба, горещата искра, преминаваща през мозъка, тогава вече можел да каже, добре, това е страх. Освободи се от него. Откъсни се. Лява двойна английска кавичка. Замислих се колко често е необходимо това във всекидневието. Как понякога се чувстваме толкова самотни, че чак ни се плаче, но не позволяваме на сълзите да потекат, защото не бивало да се плаче. Или как понякога усещаме прилив на внезапна обич към партньора си, но не казваме нищо, защото сме сковани от страх, че това може по някакъв начин да повлияе на отношенията ни. Философията на Мори беше точно обратната. Завърти кранчето докрай. Нека чувството те залее. Нищо лошо няма да стане. Това само ще ти помогне. Ако пуснеш страха да влезе, ако го нахлузиш като стара риза, тогава можеш да си кажеш, е, какво толкова, това е просто страх, няма защо да му позволявам да ме командва. Познавам го. Лява двойна английска кавичка. Същото се отнася и до самотата, остави я да те залее. Пусни и сълзите да текат на воля, изживей я докрай, но накрая трябва да можеш да кажеш, ето това бяха миговете ми на самотност. Не се страхувам от самотата, но сега ще я загърбя, защото знам, че на света има и други чувства и аз ще изпитам и тях. Лява двойна английска кавичка. И се откъсни, отново повтори Мори. Той притвори очи, изкашля се. После отново се изкашля. И отново, този път посилно. Изведнъж взе да се дави, храчката в гърдите му се каш нарочно го дразнаше,
като се изкачваше на половината път догоре, после отново падаше надолу и го лишаваше от въздух. Тойто се даваше, тукашлеше настървено и размахваше ръце пред гърдите си, както беше с затворени очи и разтърсваше ръце, имаше вид на обзет от духове, усетих как по челото ми избиват капки пот. Инстинктивно го издърпах напред и го тупнах по гърба, а той притисна хартия на кърпичка към устата си да се изплюе. Кашлицата спря, а Мори се отпусна назад върху донапренените възглавници и жадно пое въздух. «Как си? Добре ли си?» попитах аз, опитвайки се да крия страха си. «Да, добре съм», прошепна Мори с треперливо движение дигна пръст. «Само, почакай малко». Седяхме там безмълвно, докато той си възвърне нормалното дишане. Усещах пота по черепа си. Помоли ме да затворя прозореца, защото от вятъра му ставало студено. Не му казах, че навън е близо 30 градуса. Накрая шепнешком рече. Знам как искам да умра. Аз чаках мълчаливо. Искам да умра спокойно. В мир. А не както преди малко. Именно за това е нужно да се откъснеш. Ако умра по средата на такъв пристъп, какъвто имах току-що, трябва да мога да се освободя от ужаса, за да мога да кажа, това е моят миг. Не искам да си отида от света в пристъп на страх. Искам да съзнавам какво става, да го приема, да намеря покой и така да свърша. Разбираш ли? Кимнах. Не си отивай още, добавих аз бързо. Мори измъка се усмихна. Не, още не. Имаме още работа. Вярваш ли в прераждането? Питам аз. Може би. В какво искаш да се преродиш? Ако можех да избирам, бих предпочел да съм газела. Газела? Да. Толкова е грациозна. Толкова бърза. Газела? Мори ми се усмихва. Странно ли ти се струва? Заглеждам се в измършавелото му тяло, широките дрехи, обутите в чорапи крака, които лежат сковано върху донапренените възглавници, неспособни да помръднат, също като затворник с пранги на краката. Представям си газела, която се носи из пустинята. Не, казвам. Не ми се струва странно. Преподавателят, втора част. Този Мори, когото познавах, този Мори, когото всички познаваха, нямаше да бъде същият, ако не беше работил няколко години в заведението за душевно болни край Вашингтон, наречено за измамно спокойното име Кестенов дом. Това било едно от първите работни места на Мори след като завършил следването си и защитил аспирантура в Чикагския университет. Понеже бил отхвърлил медицината, правото и бизнеса, Мори решил, че светът на науката е може би подходящото място, където ще бъде полезен, без да експлоатира другите. Мори взел стипендия, за да наблюдава душевно болни пациенти и писмено да отразява лечението им. Днес това е рутинна практика, но в началото на 50-те било революционна новост. Мори наблюдавал пациенти, които крещели по цял ден. Пациенти, които плачели по цяла нощ. Пациенти, които ходели по нужда в дрехите си. Пациенти, които отказвали да ядат и се налагало да бъдат връзвани, да им дават успокоителни и да ги хранят интравенозно. Една пациентка, жена на средна възраст, излизала всеки ден от стаята си, лягала по очи върху плочките на пода и оставала така с часове, а лекарите и сестрите минавали и я прескачали. Мори наблюдавал всичко това ужасен и записвал, което било и основното му задължение. Всеки ден тази жена правила едно и също, излизала сутрин, лягала на пода и оставала там до вечерта, без да говори с никого, без никой да й обърне внимание. На Мори му домъчняло за нея. Започнал да сяда на пода до нея, дори лягал редом, опитвайки се да я измъкне от нещастието й. Накрая успял да я накара да седне и дори да се върне в стаята си. Нейното желание, научил той, било същото като това на повечето хора, някой да я забележи. Мори работил в Кестенов дом в продължение на 5 години. Без някой да го кара, той се сближил с неколци на пациенти, включително една жена, която все се шегувала колко се радва, че е там, защото съпругът ми е богат и може да си го позволи. Представяте ли си, ако трябваше да живея в някоя бедняшка лудница? Лява двойна английска кавичка. Една друга жена, която плюела по всички наоколо, също се привързала към Мори и го наричала свой приятел. Разговаряли всеки ден и персоналът бил обнадежден, че някой все пак е успял да се сближи с нея. Един ден обаче тя избягала и помолили Мори да им помогне да я върнат обратно. Проследили я до един магазин, където тя се била скрила, и когато Мори влязал, тя го изгледала сърдито. «Значи ти си от тях», озабила се тя. «От кои?» «От тъмничарите ми». Мори забелязал, че повечето от пациентите в заведението били хора, отхвърлени и пренебрегвани, принудени да се чувстват така, сякаш не съществуват.
Има ли нужда от съчувствие, което у персонала на заведението бързо се изчерпвало? Голяма част от пациентите били заможни, от богати семейства, но богатството не било успяло да им купи щастие и доволство. Мори никога не забравил този урок. На времето се заяждах с Мори, като му казвах, че е останал да живее в 60-те. Той отвръщаше, че 60-те не били толкова зле в сравнение с времето, в което живеем сега. След заведението за душевно болни постъпил на работа в Брандайс, точно преди началото на 60-те. След няколко години университетът се превърнал в развъдник на културна революция. Наркотици, секс, расизъм, виетнамски протести. Аби Хофман посетил Брандайс. Джери Рубин и Анджела Дейвис също. Сред студентите в курсовете на Мори имало доста радикали. Причината била в това, че вместо просто да обучава, факултетът по социология заел доста активна позиция. Например, преподавателите там били антивоенно настроени. Когато разбрали, че студентите, които не получат достатъчно висока средна оценка, няма да бъдат отложени от военна служба, решили, че няма да поставят никакви оценки. Когато администрацията отвърнала, ако не им поставите оценки, значи ще имат слаб успех, Мори предложил следното решение – да пишем на всички шестици. Така и направили. Не само университетът претърпял промяна през 60-те, преподавателите в катедрата на Мори също претърпели промяна от джинсите и сандалите, които вече носели на работа, до възгледите им за класната стая като място, където кипи истински живот. Предпочитали да водят дискусии вместо да читат лекции, личният опит и практиката засенчили теорията. Изпращали студенти в дълбокия юг за работа по социални проекти, в централните квартали на града, за практическа работа в реална среда. Участвали в протестни демонстрации във Вашингтон, а Мори често пътувал за автобуса заедно с студентите си. Веднъж с невероятно удивление наблюдавал как жени в поли на цветя и гърдани от маниста сложили цветя в дулата на войнишките пушки, после седнали на поляната, хванати за ръце, опитвайки се да повдигнат Пентагона с помощта на левитация. Не го помръднаха, спомняше си по-късно той, но беше толкова хубаво, че се опитаха. Веднъж една група чернокожи студенти превзели Зелата Форд в Брандейс и я обвили със знаме, на което пишело Университет на Малкълм Екс. В залата Форд имало химическа лаборатория и от администрацията се опасявали дали тези радикални студенти не се занимават с правене на бомби в мазето. Мори обаче знаел за какво става дума. Той виждал до дъното на проблема, изразяващ се в следното, тези човешки същества искали да почувстват, че са значими. Малкълм Екс Мелкалмха, борец за граждански права в САЩ, с 1925 до 1965 година. Бел. Прев. Дясна квадратна скоба. Въоръженото примирие се проточило с седмици. И можело да продължи и още по-дълго, ако веднъж, както Мори си вървял по край сградата, един от протестиращите не разпознал в него любимия си преподавател и не му извикал да влезе през прозореца. Час по-късно Мори изпълзил навън, пак през прозореца, със списък с исканията на протестиращите. Занесел списъка на ректора на университета и напрежението било премахнато. Мори винаги успяваше да постигне мир и разбирателство. В Брандайс той водеше курсове по социална психология, душевни болести и групови процеси. Там не се отделяше много внимание на това, което днес наричаме професионални качества, но се наблягаше на развитието на личността. Именно заради това днешните студенти по право и бизнес могат да погледнат с недоумение на Мори и неговия принос. Колко пари са успели да натрупат неговите студенти? Колко шумни дела са спечелили? А също така, колко студенти по право и бизнес са посетили поне веднъж старите си преподаватели след завършване на университета? Студентите на Мори постоянно го навестяваха, а през последните му месеци живот те прииждаха с стотици от Бостън, Ню Йорк, Калифорния, Лондон и Швейцария, от големи корпорации и от училищни програми в запуснати квартали. Обаждаха се, пишеха му. Пътуваха стотици мили, за да го посетят, да разменят някоя дума или усмивка. Не съм имал друг преподавател като теб, казваха всички. Докато посещавам Мори, започвам да чета за смъртта, как различните култури гледат на този окончателен преход. В арктическия район на Северна Америка, например, има едно племе, което вярва, че всичко на тази земя си има душа, съществуваща под формата на миниатюрно копие на тялото, което я притежава. Така, например, в сърната живее малка сърничка, а в човека живее малко човече. Когато голямото същество умре, малкото продължава да живее. То може да се вмъкне в нещо,
което в този момент се ражда, или може да отиде във временно жилище на небето, в корема на огромния женски дух, където чака, докато Луната отново го изпрати на Земята. Понякога, казват те, Луната е толкова заета с новите души на този свят, че изчезва от небето. Затова понякога нощем няма Луна. Но в крайна сметка Луната винаги се връща, както и всички ние. В това вярват те. Седмият вторник. Разговаряме за страха от остаряването. Мори изгуби своята битка. Вече се налагаше друг да го избърсва отзад. Той прие това с типичната си храброст. Когато се оказало, че вече не може да се стигне с ръка отзад, след като е използвал тоалетната, той информирал Кони за поредното затруднение. Ще се притесняваш ли да го правиш вместо мен? Тя отвърнала, че няма да изпитва неудобство. Според мен най-типичното е, че първо я е попитал. Необходимо било известно време, за да свикне, призна Мори, понеже в известен смисъл това бил знак за окончателната победа на болестта. Най-интимните и елементарни усилия вече не бяха по силите му, да отида до туалетната, да си избърше носа, да измие интимните си части. За изключение на дишането и преглъщането на храната, той зависеше от другите за всичко. Попитах Мори как успява да запази положителното си мислене в подобна ситуация. Много е интересно, Мич, обясни той. Аз съм независима личност, затова първоначалното ми желание беше да се съпротивлявам на всичко, срещу това да ми помагат на излизане от колата, друг да ме облича. Срамувах се, защото нашата култура ни учи, че е срамно да не можеш сам да си избършеш задника. Но след това си рекох, забрави какво те е учила тази култура. И без това не си обръщал голямо внимание през по-голямата част от живота си. Няма да се срамувам. Какво толкова? Лява двойна английска кавичка. И знаеш ли кое е най-странното? Кое? Започнах да харесвам зависимостта си. И сега ми харесва, когато ме обръщат на една страна и ме мажат с крем, за да не получавам рани от залежаване. Или когато ми попиват челото или ми масажират краката. Доставя ми удоволствие. Затварям очи и попивам всичко. И го усещам като нещо познато. Все едно, че отново ставаш малко дете. Някой те къпе. Някой те облича. Някой те бърше. Всички сме знаели как да бъдем деца. Той е вътре в нас. Според мен, нужно е само да си спомним как да се радваме на всичко това. Истината е, че когато майка ни е държала, люляла и милвала по главата, никой от нас не е мислил за това. Всички купнеем по някакъв начин да се върнем към онези дни, когато някой се е грижал изцяло за нас, безусловно обич, безусловно внимание. Повечето от нас не са получили достатъчно. За себе си знам, че не е било достатъчно. Погледнах Мори и изведнъж разбрах защо толкова се радва, когато се наведа да вдигна микрофона, да му оправя възглавниците или да му попия очите. Човешкото докосване. На 78 години той даваше на околните като възрастен и получаваше като дете. По-късно същия ден говорихме за остаряването. Или може би е редно да кажа, за страха от остаряването, поредният въпрос в списъка ми от въпроси, които не дават покой на моето поколение. По пътя насам от бостънското летище преброих всички реклами с млади и красиви хора. Красив младеж с кълбойска шапка пуши цигара, две млади красавици се усмихват край шиша шампулан, намусена тинейджърка с разкопчани джинси и сексапилна млада жена в черна кадифен рокля, застанали от двете страни на облечен с фрак мъж, и двете гушнали по чаша с скоч. Нито веднъж не видях лице, което да може да мине за по-възрастно от 35. Казах на Мори, че вече се чувствам като преминал разцвета си, колкото и отчаяно да се старая да се задържа на върха. Не спирам да работя. Внимавам какво ям. Проверявам състоянието на косата си в огледалото. Минал бях през етапа да съобщавам гордо възрастта си, защото бях постигнал толкова много още съвсем млад. Стигнал бях до там да избягвам темата, защото вече бях наближил 40-те, а следователно и професионалната забрава. Мори имаше по-добър поглед към остаряването. Не разбирам важността, която се отдава на младостта, рече той. Слушай, аз знам колко ужасна може да бъде младостта, затова не ми разправяй, че било толкова хубаво. Всички младежи, които са идвали при мен с амбициите си, с тързанията си, с чувството си за непълноценност, убедени, че животът е ужасен до такава степен, че искат да се самоубият. Освен всичко друго, на младите им липсва мъдрост. Те почти не разбират живота. Кой иска да живее всеки ден, когато не разбира какво става наоколо? Когато хората те манипулират, казват ти да си купиш този парфюм, за да бъдеш неотразим, или тези дънки, за да бъдеш секси, и ти им вярваш. Това са такива глупости.
Теб никога ли не те е било страх да остарееш? Мич, аз посрещам остаряването с радост. С радост ли? Много просто. Остарявайки, човек научава повече. Ако си останеш на 22, ще бъдеш все толкова глупав и невежа, какъвто си бил на 22. Остаряването не е само упадък. То е и развитие. Не е само отрицателната мисъл, че ще умреш, а също и положителната мисъл, че разбираш, че ще умреш и поради това живееш по-добре. Да, отвърнах аз, но ако остаряването е толкова хубаво, защо хората постоянно казват, ех, да можех да си върна младостта? Не съм чувал някой да казва, да можех сега да съм на 65. Лява двойна английска кавичка. Той се засмя. Знаеш ли какво означава това? Недоволство от живота. Неудовлетворение от живота. Живот без смисъл. Защото ако си открил смисъла на живота си, не ти се иска да се връщаш назад. Искаш да вървиш напред. Искаш да видиш още и още. С нетърпение чакаш да станеш на 65. Слушай, трябва да знаеш нещо. Всички млади хора трябва да го знаят. Ако постоянно се бориш с остаряването, винаги ще бъдеш нещастен, защото то при всички случаи ще се случи. И още нещо, Мич. Той сниши глас. Истината е, че един ден и ти ще умреш. Кимнах. Няма значение какво си мислиш. Знам. Но се надяваш, продължи той, че до тогава има още много, много време. Той затвори очи, видимо спокоен. После ме помоли да му оправя възглавниците под главата. Тялото му има нужда постоянно да се намества, за да му бъде удобно. На стола го подпират бели възглавници, жълт до напрени сини хавлияни кърпи. На пръв поглед изглежда, че мори е опакован като колетна пратка. Благодаря ти, прошепна той, докато аз намествах възглавниците. Няма проблем, отвърнах. Какво си мислиш, Мич? Замълчах преди да отговоря. Ами чудя се, отвърнах, как можеш да не завиждаш на помладите и здрави хора? О, сигурно им завиждам. Мори затвори очи. Завиждам им, че могат да отидат в спортния клуб или да поплуват, или да танцуват. Най-вече за танците. Но когато завистта ме споходи, аз я изпитвам и след това я пускам да си ходи. Помниш ли какво ти казах за откъсването? Остави я да си върви. Кажи си, това е завист, сега ще се откъсна от нея. Продължи напред. Той се закашля, продължителна, дръзгава кашлица, сложи хартиена кърпичка пред устата си и немощно се изплю в нея. Седях там и си мислех, че съм толкова посилен от него, направо смехотворно. Секаш мога да го преметна през рамо и да го понеса като чувал с брашно. Чувствах се неловко от това свое превъзходство, защото никога не бях чувствал превъзходство спрямо него. Как преодоляваш завистта си към... Какво? Мен? Той се засмя. Мич, за старите е невъзможно да не завиждат на младите. Но въпросът е в това да се приемаш такъв, какъвто си и това да те радва. Сега ти е времето да си на 30 години. Аз съм изживял своите 30 години и е дошло време да съм на 78. Трябва да откриеш това, което е добро, истинско и красиво в живота ти такъв, какъвто е сега. Ако се връщаш назад, започваш да се съревноваваш, а остаряването не е състезание. Той издиша и сведе очи, сякаш наблюдаваше как дъхът му се разтваря във въздуха. Истината е, че във всички възрасти има по частица от мен. Аз съм на 3 години, на 5 години, на 37, на 50. Преживял съм ги всичките и знам какво е. Харесва ми да съм дете, когато е подходящо да съм дете. Харесва ми да съм мъдър старец, когато е подходящо да съм мъдър старец. Представи си всичко, което мога да бъда. Аз съм всички възрасти, чак до сегашната си. Разбираш ли? Кимнах. Как да завиждам на твоето положение, та нали аз съм бил там? Съдбата покорява много същества. Ала едно е способно на саможертва. Лява двойна английска кавичка. Икс. Ода Ер голям на любимият поет на Мори. Осмият вторник. Разговаряме за парите. Държах вестника така, че Мори да го вижда. Но искам на А над гробната ме и плоча да апише. Никога не е Сър голям ма бил собственик на А комуникационна мрежа. Мори се разсмя, после поклати глава. Сутрешното слънце светеше през прозореца зад него и падаше върху розовите цветове на хибискуса върху перваза. Цитатът беше от Тед Търнър, милионерът, управляващ звета на медиите, основател на CNN, оплакващ се от невъзможността да грабне мрежата CBS при корпоративна мегазделка. Донесох на Мори статията тази сутрин, защото се питах, ако Търнър някога се озове в положението на стария ми преподавател, с немощно дишане, с тяло, което полека-лека се превръща в каменелост,
а животът му изтича с всеки изминал ден, дали наистина щеше толкова да се вайка за една телевизионна мрежа? Всичко това е част от същия проблем. Мич, рече Мори. Влагаме ценностите си не там, където трябва. И това води до живот, изпълнен с разочарования. Мисля, че трябва да си поговорим за това. Мори беше концентриран. В живота му вече имаше добри дни и лоши дни. Днес му беше добър ден. Предната вечер в дома му изнесла представление една местна капелна група и сега той разказваше впечатленията си толкова въодушевено. Сякаш самата група Инкспот само гостували. Мори обичаше музиката още преди да се разболее, но сега страстта му беше станала толкова силна, че чак плачеше. Понякога нощем слушаше опера с затворени очи, понесен от великолепните гласове. Трябваше да ги чуеш снощи, Мич. Такива звуци. Мори винаги си е бил почитател на простите радости, пеене, смях, танци. Сега, повече от всякога, материалните неща нямаха почти никакво значение. Когато някой умре, все ще се намери кой да каже, нищо не може да се отнесе в гроба. Мори знаеше това отдавна. В нашата страна промиват мозъците на хората, въздъхна Мори. Знаеш ли как се промиват мозъци? Постоянно ти повтарят едно и също. А в нашата страна правят точно това. Хубаво е да имаш. Хубаво е да имаш повече пари. Хубаво е да притежаваш повече. Повечето е хубаво. Повечето е хубаво. Повтаряме го, и другите ни го повтарят, и така, докато в един момент на никого не му идва и на ум да мисли другояче. Съзнанието на средния човек е до такава степен размътено, че е изгубил всякаква представа кое е важно и кое не. Навсякъде, където съм бил, съм срещал хора, готови да налапат още нещо. Да налапат нова кола. Да налапат ново имущество. Да налапат най-новата играчка. А след това държат и да ти се похвалят. Виж какво си имам. Виж какво си имам. Лява двойна английска кавичка. Знаеш ли какво съм си мислял винаги за това? Тези хора са толкова жадни за обич, че приемат всякакви заместители. Прегръщат материалните придобивки и очакват те да им отвърнат с прегръдка. Но никога не става така. Не можеш с материални неща да заместиш обичта или нежността, или добротата, или другарството. Парите не могат да заместят нежността, властта не може да замести нежността. Аз, който седя тук и умирам, ще ти кажа, че когато имаш най-голяма нужда, нито парите, нито властта ще ти дадат усещането, което желаеш, независимо колко пари и власт имаш. Огледах се из кабинета на Мори. Същия беше както в деня, когато дойдох за пръв път. Книгите си седяха на същите места по лавиците. Същото бюро, отрупано с всякакви книжа и вестници. Другите стаи не бяха подновявани или прообзавеждани. Всъщност Мори не си беше купувал нищо ново, за изключение на медицинската апаратура, от много дълго време, от години. В деня, когато научил за неизлечимата си болест, загубил интерес към покупателната си способност. Така че телевизорът му беше все същият стар модел, колата, която Шарлот караше, беше все същият стар модел, чиниите, приборите и кърпите, същите. Но въпреки това къщата се беше променила драстично. Сега в нея имаше главно обич, обучение и общуване. Изпълнена беше с близостта на приятели и близки, с откровения и сълзи. Изпълнена беше с колеги, студенти и учители по медитация, терапевти и болногледачки, както и капелни хорове. Станала беше в съвсем реален смисъл богата къща, въпреки че банковата сметка на Мори бързо се топеше. В нашата страна съществува огромно объркване между нещата, които искаме, и нещата, от които се нуждаем, продължава Мори. Имаш нужда от храна, но искаш шоколадова мелба. Трябва да бъдеш откровен със себе си. Всъщност нямаш нужда от последния модел спортна кола, нямаш нужда от най-голямата къща. Истината е, че тези неща не ти носят удовлетворение. Знаеш ли кое всъщност носи удовлетворение? Кое? Да предлагаш на другите това, което можеш да им дадеш. Говориш като дете скаут. Нямам предвид парите, Мич. Имам предвид да им отделиш време. Да им обърнеш внимание. Да им разкажеш нещо. Не е толкова трудно. Наблизо откриха център за стари хора. Всеки ден там идват десетки старци. Ако си помлад и имаш съответните умения, могат да те помолят да ходиш да им преподаваш. Да речем, че разбираш от компютри. Ходиш там и им преподаваш компютри. Посрещат те с отворени обятия. И са много благодарни. Така получаваш уважение, като предлагаш нещо, което имаш. Много са местата, където можеш да го направиш. Не е нужно да си голям специалист. В болниците и домовете има хора, които не искат нищо друго, освен някой да им обърне внимание.
Поиграй на карти с някой самотен старец и ще откриеш ново уважение към себе си, защото си станал необходим някому. Помниш ли какво ти казах за намирането на смислен живот? Записал съм го, но вече го знам наизуст. Посвети се на обичта към другите, посвети се на хората край теб, посвети се на създаването на нещо, което ще ти даде смисъл и цел. Забелязваш ли, допълни той ухилено, че не се споменава нищо за заплащане? Записвах си в бележника някои от думите на Мори. Правех го главно, защото не исках да вижда очите ми, да разбира как си мисля, че през почти всичкото време след завършването ми съм се стремяла и съм преследвала именно онези неща, които той заклеймяваше, по големи играчки, по хубава къща. Понеже работех сред заможни и известни спортисти, аз се успокоявах, че нуждите ми са реалистични, а очността ми е незначителна в сравнение с тяхната. Това беше само параван. Мори ме накара да го видя съвсем ясно. Мич, не се опитвай да се харесаш на хората на върха, остави, няма смисъл. Те и без това ще те гледат с презрение. А ако се опитваш да се докараш пред хората в низините, остави, пак няма смисъл. Те и без това само ще ти завиждат. Високият обществен пост няма да те доведе до никъде. Само откритото сърце и душа ще ти позволят да се движиш свободно сред хората. Той замълча, после ме погледна. Аз умирам, нали така? Да. Защо мислиш, че за мен е важно да изслушам проблемите на другите? Нима собствената ми болка и страдания не са ми достатъчни? Разбира се, че са. Но именно раздаването на другите е това, което ме кара да се чувствам жив. Не колата или къщата ми. Не това как изглеждам, като се видя в огледалото. Когато раздавам времето си, когато накарам някого да се засмее след като му е било мъчно, тогава се чувствам така, сякаш отново съм здрав. Прави само нещата, които извират от дъното на сърцето и душата ти. Когато постъпваш така, няма да се чувстваш неудовлетворен, няма да завиждаш, няма да желаеш да имаш нещо, което принадлежи на друг. Напротив, ще останеш удивен от полученото в замяна. Той се закашля и посегна към звънчето, което стоеше на стола. Наложи се няколко пъти да се пресегне, накрая аз го вдигнах и го сложих в ръката му. Благодаря ти, прошепна той. Разклати го едва-едва, за да повика Кони. Той е Тед Търнър, рече Мори, толкова ли не е могъл да измисли нещо друго за надгробната си плоча? Всяка вечер, когато заспивам, умирам. А на сутринта, когато се събуждам, се раждам отново. Лява двойна английска кавичка. Махатма Ганди. Деветият вторник. Разговаряме за любовта, която продължава. Листата вече започваха да менят цвета си и пътят през Лъст Нютън се превръщаше в живописна картина, изпълнена със златно и ръждиво. У дома в Детройт профсъюзната война беше в застой. Всяка от страните обвиняваше другата, че отказва да контактува. Новините по телевизията бяха не по-малко потискащи. Някъде из затънтените части на Кентъки трима мъже хвърлили от някакъв надлез парчета от надгробна плоча, при което струшили предното стъкло на минаващата отдолу кола и убили момиче, което отивало на религиозно поклонение заедно с родителите. В Калифорния процесът срещу О.Джей Симпсън вървеше към заключителната си част и цялата страна тръпнеше в очакване. Дори по летищата бяха провесили телевизионни екрани, настроени на CNN, за да може човек да се осведомява за развитието на процеса по пътя си към самолета. Няколко пъти правих опити да се обадя на брат си в Испания. Оставях му съобщения, че действително трябва да говоря с него, че напоследък много мисля за нас двамата. Няколко седмици по-късно получих кратко съобщение, в което се казваше, че всичко било наред, че много съжалявал, но не му се говорило за болестта. А моят стар преподавател се топеше не от разговорите за болестта си, а от самата болест. След последното ми посещение медицинската сестра му беше поставила катетър в пениса, откъдето урината се източваше през тръбичка и се събираше в турбичка, която стоеше на пода до стола му. Краката му имаха нужда от постоянни грижи, продължаваше да чувства болка, макар че не можеше да ги движи. Поредната жестокост на лаз, и ако краката му не се намираха на точно определените сантиметри над донапренените възглавници, изпитваше болки сякаш го бодат с вилица. Понякога, по средата на разговора Мори молеше гостите си да повдигнат крака му и да го преместят на един пръст в страни или да му наместят главата така, че да лежи поудобно върху разноцветните възглавници. Представяте ли си, да не можеш да преместиш собствената си глава? При всяко мое посещение Мори сякаш все повече се смаляваше, а гръбнакът му сякаш приемаше изцяло формата на стола. Въпреки това, всяка сутрин той настояваше да го вдигнат от леглото и да го закарат в кабинета му и да го оставят там сред книгите и книжата му,
при хибискусовото храстче на прозореца. Типично за него, той откриваше нещо философско в това. Обобщил съм го в последния си афоризъм, съобщи той. Кажи да го чуя. В кравата загива душата. Лява двойна английска кавичка. Мори се засмя. Само той можеше да се смее на подобно нещо. Обаждали му се от нощния блок, дори самият Тед Копъл. Искат да направят още едно предаване за мен, сподели той. Но ще ли да изчакат? До кога? Ти си вече на финалната права? Може би, все едно, остава ми още малко. Не говори така. Съжалявам. Не ми харесва това, дето искат да изчакат да угаснеш съвсем. Не ти харесва, защото те грижа за мен, Мич, засмя се той. Може би твърде много драматизираш положението около мен. В това няма нищо лошо. А може би и аз се възползвам някак от ситуацията. Благодарение на тях моите думи достигат до милиони хора. Без тях нямаше да мога да го направя, нали? Така че това е един вид компромис. Закашля се, а кашлицата постепенно прерасна в продължително гъргорене, което завърши с плюена в измъчканата хартиена кърпичка. Все едно, продължи Мори, казах им да не чакат прекалено дълго, защото гласът ми ще изчезне. А когато болестта стигне до дробовете ми, говоренето ще стане невъзможно. Вече ми е трудно да говоря продължително без почивка. Отказал съм вече на доста хора, които искат да дойдат да ме видят. А те са много, Мич. Но вече се уморявам лесно. Ако не мога да им отделя необходимото внимание, значи не мога да им помогна. Погледнах касетофона с чувство на вина, сякаш крадях остатъците от ценното му време за говорене. Да престанем тогава, а? Попитах аз. Няма ли да се изморяваш прекалено много? Мори затвори очи и поклати глава. Изглеждаше така, сякаш чакаше някаква безмълвна болка да отмине. Не, рече той накрая. Ние с теб трябва да продължим. Нали знаеш, че това е последната ни дипломна работа? Последната ни дипломна работа. Трябва да я направим както трябва. Сетих се за първата ни дипломна работа в колежа. Идеята, разбира се, беше на Мори. Убеди ме, че съм достатъчно кадърен да направя дипломна работа. Нещо, което никога не ми беше идвало на ум. И ето ни сега, отново заети с подобна дейност. Започнали от една идея. Умиращият говори с живия, разказва му каквото му е нужно да знае. Този път не бързах чак толкова да свърша. Вчера ми зададоха интересен въпрос, рече Мори, загледан над рамото ми в окаченото на стената пано с оптимистични пожелания, подарък от приятели за 70-тия му рожден ден. Всяко парченце от паното съдържаше различно послание, карай все така напред, най-доброто предстои, Мори, винаги номер едно по психика и дух. Лява двойна английска кавичка. Какъв беше въпросът, попитах. Дали се безпокоя, че ще ме забравят след смъртта ми? Е, безпокоиш ли се? Едва ли? През живота си съм бил свързан тясно с толкова много хора, а именно чрез любовта живееш дори след смъртта си. Звучи като текст на песен, чрез любовта живееш. Мори се разсмя. Може би, само че, Мич, след всичко, което си говорим тук, чуваш ли понякога гласа ми, когато се прибереш вкъщи? Когато си сам? Или в самолета? Или пък в колата? Да, признах аз. Значи няма да ме забравиш след като умра. Спомняй си гласа ми и аз ще съм при теб. Да си припомним за гласа ти. И няма нищо лошо, ако решиш да си поплачеш. Мори. Опитваше се да ме разплаче още като първокурсник. Един ден ще успея, казваше той. Да, да, отвръщах аз. Намислих какво искам да пише на гроба ми, рече той. Не искам да чувам за надгробни плочи. Защо? Притеснява ли те? Свихра мене. Тогава да не говорим за това. Не, продължавай. Какво си намислил? Мори млясна суетни. Мислех си за следното. Учител докрай. Изчака малко да го осмисля. Учител докрай. Добре ли е? Попита той. Да, рекох. Много добре е. Много ми харесваше как Мори грейва, когато вляза при него. Знам, че посрещаше така повечето хора, но това си беше необикновен талант. Да успееш да накараш всеки посетител да се почувства така, сякаш тази усмивка е само за него. А, приятелю, ти ли си? Възкликваше той с неясния си, писклив глас. И не беше само поздравът. Когато Мори беше с някого, той наистина беше с него. Гледаше го право в очите и го слушаше сякаш на света няма други хора. Колко по-добре биха се разбирали хората, ако всеки път се срещаха по този начин, вместо троснатото обръщение на сервитьорката, на шофьора на автобуса или шефа. Смятам, че трябва да присъстваш изцяло. Продължи Мори. Това означава, че трябва изцяло да бъдеш с човека, с когото си.
Когато говоря с теб, Мич, аз се старая да се концентрирам само върху това, което става между нас. Не си мисля за нещо, което сме си казали преди седмица. Не си мисля за това какво ще стане в петък. Не си мисля за поредното предаване с Копъл, нито за лекарствата, които взимам. Аз разговарям с теб. Мисля за теб. Спомням си как на времето ни преподаваше същото в курса по групов процес в Брандейс. Тогава го отминах с пренебрежение, защото си мислех, че това не може да бъде част от учебната програма в един университетски курс. Да се учиш как да внимаваш. Че кое му е важното на това? Днес знам, че това е по-важно от почти всичко, на което са ме учили в колежа. Мори протегна ръка към моята и докато му я подавах, усетих пристъп на чувство за вина. Пред мен беше човек, който можеше да прекарва всеки миг в самосъжаление, да проверява доколко е отпаднал организмът му, да брои вдишванията и издишванията си. Много хора с далеч по-малки проблеми са до такава степен заети с себе си, че очите им стават като стъклени, ако говориш с тях повече от 30 секунди. Те вече си мислят за друго, да се обадят на някого, да изпратят факс, мечтаят за любовника си. Превключват напълно внимание едва когато свършиш да говориш, при което казват аха или о, да и ще преструват, че са там. Част от проблема, Мич, е в това, че всички постоянно бързат на някъде, заключи Мори. Хората не са открили смисъла в живота си и затова се лутят насам натам да го търсят. Мислят си за следващата си кола, следващата си къща, следващата работа. След което откриват, че тези неща са също толкова лишени от смисъл и продължава да тичат. Когато веднъж започнеш да тичаш, намесих се аз, е много трудно да се спреш. Не е чак толкова трудно, рече той и поклати глава. Знаеш ли аз какво правя? Когато някой иска да ме изпревари, докато още можех да карам, вдигам ръка. Той се опита да го направи, но ръката му едва-едва се повдигна на около 15 см. Вдигах ръка, сякаш, за да направя отрицателен жест, след което махвах и се усмихвах. Вместо да им покажеш среден пръст, пускаш ги да минат и им се усмихваш. И знаеш ли какво? Често се случваше да ми отвърнат с усмивка. Всъщност, на мен не ми се е налагало да влагам толкова сили в колата си. Винаги съм предпочитал да ги влагам в отношенията си с хората. И той го правеше по-добре от всеки друг. Хората, които сядаха да поговорят с него, виждаха как очите му се навлажняват, когато му казват нещо тъжно, или потават в мрежа от ситни бръчици, когато чуе някой наистина страхотен виц. Винаги беше готов да покаже открито чувството, което толкова често отсъства у хората от моето следвоенно поколение. Ние сме майстори в областта на незначителните разговори, какво работиш? Запетая къде живееш? Точка. Но действително да изслушаме някого, без да се опитваме да му продадем нещо, да го свалим, да го вербуваме за нещо или да спечелим нещо в замяна, колко често ни се случва това днес? Според мен, повечето посетители на Мори през последните месеци идваха не толкова, за да му засвидетелстват внимание, колкото заради вниманието, което той им обръщаше. Въпреки личната си болка и страдание, този дребничък старец ги изслушваше така, както хората винаги бяха мечтали да бъдат изслушани. Казах му, че всеки би искал да има баща като него. Е, рече той и притвори очи, имам известен опит в тази област. Мори видял баща си за последен път в градската морга. Чарли Шуурц бил тих човечец, който обичал да си чете вестника сам, под светлината на улична лампа на Тремънт Авеню в Бронкс. Всяка вечер, докато Мори бил още малък, Чарли излизал да се разходи след вечеря. Той бил дребничък руснак, с червен далесто лице и гъста сива коса. Мори и брат му Дейвид гледали през прозореца как се облягал на стълба на уличната лампа, а Мори си мечтаял баща му да влезе вътре и да си поговори с тях, но той почти никога не го правил. Нито ги завивал вечер, нито ги целувал за лека нощ. Мори всеки път се заклевал, че ако някога има деца, винаги ще ги завива и ще ги целува за лека нощ. Години по-късно, когато вече имал деца, наистина го правил. Междувременно, докато Мори отглеждал собствените си деца, Чарли живеел в Бронкс и продължавал да прави вечерната си разходка. Продължавал все така да чете вечерния си вестник. Една вечер излязъл пак след вечеря. На няколко пресечки от дома му го спрели двама бандити. «Давай парите», рекал единият и извадил пистолет. Оплашен, Чарли хвърлил портфейла си и хукнал да бега. Тичал ли, тичали с улиците, докато стигнал до дома на свой роднина, където припаднал на верандата. Инфаркт. Починал още същата нощ. Извикали Мори да идентифицира трупа. Той тлетял за Нью Йорк и отишъл в моргата. Завели го в мазето, в хладилната зала,
където държали труповете. Това баща ви ли е? Попитал дежурният. Мори погледнал трупа зад стъклото, трупа на човека, който го бил хокал, получавали училна работа, който мълчал, когато Мори искал да говори, който бил казал на Мори да преглъща мълчешком спомените за майка си, когато той изгарял от желание да ги сподели с всички. Той кимнали си тръгнал. Ужасът от онази зала, разказваше той по-късно, отнел всичките му сили. Заплакал едва няколко дни по-късно. И все пак смъртта на баща му помогнала на Мори да се подготви за собствената си смърт. Едно знаел със сигурност, ще падне голямо прегръщане, целуване, разговори и смях, и няма да остане нито едно неизречено с Богом. Всичко, което не могъл да направи с майка си и баща си. Когато ударял последният час, Мори искал любимите му хора да са наблизо и да знаят какво става с него. Никой нямало да научи по телефона или с телеграма, нито да трябва да се взира през стъкленото прозорче в някакво си непознато, студено подземие. В южноамериканските тропически гори живее темето Десана, което схваща звета като постоянна величина от енергия, изпълваща всички живи същества. Всяко раждане следователно означава смърт, а всяка смърт води до раждане. По такъв начин енергията във Вселената си остава непроменена. Когато ловуват, хората от племето Десана знаят, че убитите от тях животни оставят празнина в кладенеца на Вселената. Но те вярват, че тази дупка ще бъде запълнена от душите на ловците Десана, когато те умрат. Ако хората не умираха, нямаше да има птички и риби, които да се раждат. На мен тази идея много ми харесва. На Мори също. Колкото повече наближава мигът на последното сбогуване, толкова повече му се струва, че всички сме създания, населяващи една и съща гора. Каквото вземем, трябва да го възстановим. Справедливо е, казва той. Десетият вторник. Разговаряме за брака. Доведох на Мори гостенка. Съпругата ми молеше ме да го направя още от първото ми посещение. Кога ще ме запознаеш с Джанин? Кога ще ми я доведеш? Винаги намирах разни извинения до преди няколко дни, когато се обадих да го чуя как е. Нужно му беше доста време да стигне до телефона. А когато успя, чух суетена край слушалката, която някой трябваше да държи до ухото му. Вече не можеше сам да я държи. Здраве е, задъхано успя да изрече той. Добре ли си, треньоре? Чух го как издиша. Мич, днес треньорът ти не е в особено добра форма. Напоследък спял все по-трудно. Нужно му било да диша с кислородния апарат почти всяка нощ, а кашлицата му била направо ужасяваща. Пристъпите продължавали понякога цял час и не се знаело дали въобще ще престанат. Той винаги казваше, че ще умре, когато болестта обхване белите му дробове. Потреперих при мисълта, че смъртта е толкова близо. Ще се видим във вторник, рекох. Тогава ще си в по-добра форма. Мич, да. При теб е съпругата ти. Тя седеше до мен. Дай ми я. Искам да чуя гласа й. Да ви кажа, имам късмет да живея с жена, надарена със значително по-голямо милосърдие от мен. Макар да не се познаваше лично с Мори, тя взе слушалката, аз на нейно място щях да тръсна глава и да прошепна. Нямаме. Нямаме. Запетая и само след миг тя си говореше с стария ми преподавател, сякаш се познаваха от училище. Почувствах го, макар че не чувах нищо повече от еха. Мич ми е казвал, о, да, благодаря. После затвори и рече, следващия път и аз идвам с теб. И това беше. И сега двамата седяхме в кабинета на Мори край лежащия му стол. По собствените му думи, Мори бил безопасен като кавалер, и макар често да се налагаше да спираме заради кашлицата му или за да използва туалетната, той черпеше нови сили от присъствието на Джанин в стаята. Разглеждаше сватбените ни снимки, които Джанин беше донесла. Значи си от Детройт, рече Мори. Да, потвърди Джанин. Преподавал съм в Детройт една година, в края на 40-те. Сещам се за една смешна случка от това време. Спря да си издуха носа. Пресегна се неуверено за хартиена кърпичка, аз му я подадох и той се изсекна немощно. Притиснах я лекичко към ноздрите му, после я издърпах, както майка помага на дете на задната седалка в колата. Благодаря ти, Мич. Той погледна към Джанин. Той ми е помощник. Джанин се засмя. Както и да е. Моята случка. В университета имаше група социолози и често играехме на покер с другите от колежа, включително и за един хирург. Една вечер, след играта, той рече, Мори, искам да дойда да те видя как работиш. Лява двойна английска кавичка. Добре, рекох аз. Така че той дойде в един от часовете ми да гледа как преподавам. След часа рече, добре, а сега, искаш ли ти да ме видиш как работя?
Утре вечер имам операция. Исках да му върна жеста, затова приех. Заведе ме в болницата и ми каза, измий се, сложи си маска и облечи престилка. И в следващия момент се озовах до него в операционната. На масата лежеше пациентката, гола от кръста надолу. Той взе ножа и хляс. Разпра я. На мен направо, мори вдигна пръст и го завъртя в кръг, ми се зави свят. Ще припадна. Толкова кръв. Ужас. Сестрата до мен вика, какво става, докторе? Запетая, аз викам, никакъв доктор не съм. Искам да изляза. Лява двойна английска кавичка. Разсмяхме се, мори също се разсмя, доколкото можеше с немощното си дишане. От седмици насам не си спомнях да е разказвал подобна история. Колко странно, рекох си, че на времето е щял да припадне от вида на болестта на други го, а сега как храбро понося собственото си страдание. Кони почука на вратата да каже, че обядът на Мори е готов. Не беше морковена супа с зеленчукови кюфтета и макарони по-гръцки, които бях донесел сутринта от хляб и зрелища. Макар че се стараех да нося най-леките и меки храни, Мори не можеше да дъвче и преглъща дори тях. Хранеше се предимно с течни неща и от време на време по някоя кифла, напоена и размекната, така че да може да я поеме. Шарлот му пасираше почти всичко. Хранеше се през сламка. Аз продължавах да пазарувам всяка седмица и влизах вътре с торбите, за да му ги покажа, но то беше главно, за да видя изражението на лицето му. Когато отворих хладилника, виждах, че вътре е претъпкано със съдини. Сигурно се надявах, че един ден ще можем пак да се наобядваме заедно както преди и аз ще го гледам как се храни небрежно и говори с пълна уста, пръскайки радостно трохи навред около себе си. На празни надежди. Е, Джанин, обади се Мори. Тя се усмихна. Прекрасна си. Дай ми ръка. Даде моя. Мич ми каза, че си певица. Така е, отвърна Джанин. Казва, че си страхотна. О, смее се тя. Не. Той само така разправя. Мори вдигна вежди. Ще ми изпееш ли нещо? Откакто се познаваме с Джанин, хората постоянно я молят за това. Когато разберат, че си професионален певец, хората винаги казват, изпей ни нещо. Свенлива по отношение на дарбата си и перфекционистка по отношение на условията, Джанин никога не го правеше. Отказваше им учтиво. Затова очаквах и сега да постъпи така. И тогава тя запя. Мисълта за теб ме кара да забравя малките неща, които всеки прави. Песента беше от 30-те години, написана от Рейн Убъл, и Джанин я изпя много мило, без да откъсва очи от Мори. Още веднъж се удивих на умението му да изтръгва емоции от хора, които иначе са доста сдържани. Мори притвори очи, за да попие всяка нота. Топлият глас на жена ми изпълни стаята и по лицето на Мори се разля широка усмивка. И макар тялото му де беше вдървено като чувал с пясък, човек почти го виждаше как танцува вътрешно. Виждам ли как ти във всяко цвете? Очите във всяка звезда. Само мисълта за теб. Мисълта за теб. Любов моя. Когато свърши, Мори отвори очи и по бузите му потекоха сълзи. През всичките години, когато бях слушал съпругата си да пее, аз не я бях чувал нито веднъж така, както Мори я чу в този миг. Бракът. Почти не познавам хора, които да нямат проблеми с него. За някои е проблем да се оженят, някои имат проблем да се измъкнат от брака. Моето поколение се бореше за отговорностите на брака, сякаш със страшен алигатор в черно блато. Свикнал бях да присъствам на сватби, където поздравявам двойката, и да не се изненадвам, когато след няколко години срещна младоженеца да седи в ресторант с някоя по-млада жена, която представя като своя позната. Ние се разделихме за дикоя си, обяснява той. Защо имаме такива проблеми, попитах Мори. След като чаках 7 години да направя предложение на Джанин, започвам да се чудя дали хората на моята възраст са наистина попредпазливи или просто са по-себични от предишните поколения. Жал ми е за твоето поколение, отвърна той. В нашата култура е изключително важно да откриеш връзка, основаваща се на обич, защото голяма част от тази култура не ти дава този род неща. Но горките деца днес или са прекалено големи егоисти, за да създадат подобна връзка, или се хвърлят с главата напред в брака и се развеждат след 6 месеца. Не знаят какво търсят в партньора си. Не знаят кои са те самите, откъде тогава да знаят за кого се женят. Мори въздъхна. Толкова много нещастни влюбени се бяха обръщали към него за съвет, докато беше преподавател. Тъжно е, защото да имаш любим човек е много важно. Това се разбира най-добре, когато се озовеш в положение като моето, когато нещо не ти е наред. Да имаш приятели е чудесно, но приятелите няма да бъдат при теб през нощта,
Когато кашлицата те дави, не можеш да спиш и имаш нужда някой да поседне наблизо, да те утеши, да се опита да ти помогне. Шарлот и Мори, които се познаваха от студентските си години, бяха женени от 44 години. Наблюдавах ги и сега, когато тя му напомняше да си вземе лекарствата или идваше да го погали по врата или да поговори с него за синовете им. Двамата бяха един екип, често нямаха нужда от друго освен от един мълчалив поглед, за да разберат какво мисли другият. Шарлот беше по-затворена, не беше като Мори, но знам колко много я уважаваше той, защото понякога, докато си говорехме, той казваше, на Шарлот може би няма да й е приятно да говоря за това и така слагаше край на темата. Само тогава Мори премълчаваше нещо. Едно нещо съм научил за брака, рече той. Чрез него се подлагаш на проверка. Откриваш какъв си ти, какъв е другият, съответствате ли си, или не. Има ли някакъв начин да се разбере дали един брак ще бъде успешен? Мори се усмихна. Нещата не са така прости, Мич. Знам. И все пак има няколко правила, които знам, че са верни, що се отнася до любовта и брака. Ако не уважаваш другия, ще има да патиш. Ако не умееш да правиш компромиси, ще има да патиш. Ако не можеш да говориш открито за това, което става между вас двамата, ще има да патиш. И ако нямаш стабилна ценностна система в живота си, ще има да патиш. Наложително е да имате сходни ценностни системи, а най-важната от тези ценности, Мич. Да. Вярата, че бракът ви е особено уважен. Той подсмръкна и за миг затвори очи. Лично аз, въздъхна той без да отваря очи, смятам, че бракът е изключително важно нещо и човек пропуска страшно много, ако не го опита. И завърши темата с цитат от стихотворението, в което вярваше като в молитва. Обичайте се или мрете. Лява двойна английска кавичка. Добре тогава, имам въпрос, казвам аз на Мори. Костеливите му пръсти държат очилата, увесени на гърдите му, които се надигат и спадат при всяко извоювано змъка вдишване. Какъв е въпросът? Пита той. Нали помниш книгата на Йов? От Библията ли? Точно така. Йов бил добър човек, но Бог му пратил страдания, за да изпита вярата му. Да, помня. Взел му всичко, което имал, къщата, парите, близките. Здравето. Да, разболял го. За да изпита вярата му. Точно така. За да изпита вярата му. Именно за това се питах. Какво се питаше? Ти какво мислиш за това? Мори започва да кашля страшно. Ръцете му се тресат безпомощно отстрани на тялото му. Аз мисля, казва той с усмивка, че Бог малко е прекалил. Един на десетият вторник. Разговаряме за нашата култура. Удари го посилно. Аз удрям Мори по гърба. Посилно. Отново го удрям. Понагоре, към раменете, сега понадолу. Мори, подълнище на пижама, лежи на една страна в леглото, с лице, забито във възглавницата, затвори на уста. Физиотерапевтката ме учи как да изкарвам отровата от дробовете му. Той има постоянна нужда, защото иначе секретът ще се сгъсти и няма да може да диша. Винаги, съм знаел, че ти се иска да ме удариш, напресекулки ради Мори. Да, шегувам се аз, докато налагам сумрук по бялата му като елабастер кожа на гърба. Това е за онази петица, дето ми писа във втори курс. Пляс. Всички се разсмиваме с неловкия смях, типичен за подобни случаи, да не би дяволът да подслушва наблизо. Сценката би могла да бъде забавна, ако за всички нас не беше ясно, че това е последната гимнастика преди смъртта. Болестта на Мори беше опасно близо до последната фронтова линия на съпротивителните му сили, белите дробове. Той постоянно предричаше, че ще умре от задушаване, а аз не можех да си представя по ужасен начин да умреш. Понякога затваряше очи и се опитваше да поеме въздуха с уста им носи и изглеждаше така, сякаш се напряга да повдигне корабна котва. Беше началото на октомври, време отново да навлечем връхните дрехи, листата стояха натрупани на камари в предните дворове на Уест Ньютън. Физиотерапевтката на Мори беше пристигнала порано, а аз обикновено гледах да се махна от стаята, когато при него имаше лекари и сестри. Но седмиците минаваха, времето не изтичаше и аз обръщах все по-малко внимание на притесненията от физически характер. Исках да бъда при него. Исках да видя всичко. Това не беше типично за мен, но кое ли от случилите ми се през последните месеци неща в дома на Мори беше? Затова сега наблюдавах как физиотерапевтката раздвижва Мори в леглото, тупа го по гърба, пита го дали усеща как секретът вътре се отдаля. И когато спря за почивка, попита дали не искам и аз да опитам. Съгласих се. Мори, с лице върху възглавницата, се засмя. Само полеко, рече той. Стар човек съм. Взех да барабаня по гърба и страните му,
като удрях на различни места, следвайки нейните инструкции. Беше ми неприятно, когато Мори лежеше в леглото по каквато и да било причина, последният му афоризъм. В кревата загива душата, звънеше в ушите ми, свит на една страна, той изглежда толкова смален, толкова посърнал, приличаше повече на момченце, отколкото на възрастен човек. Забелязах бледния цвят на кожата му, белите косми по тялото, безпомощно отпуснатите ръце. Замислих се за това колко време отделяме, за да поддържаме и оформяме телата си, вдигаме тежести, правим коремни преси, а накрая природата ни отнема всичко. Под пръстите си усещах отпуснатата плът на Мори, го налагаха здраво, както ме бяха инструктирали. Искаше ми се да бия по стените вместо по гърба му. Мич! Едва успя да изрече Мори с пресеклив от ударите по гърба му глас. Ерголям ха ерголям! Кога, сам ти, писал, Петица? Мори вярваше, че у всеки човек е заложено нещо добро, но също така виждаше и в какво могат да се превърнат хората. Хората стават зли, когато се почувстват застрашени, рече той по-късно същия ден, и това се дължи на нашата култура, на икономиката ни. Дори хората, които имат работа, се чувстват застрашени, защото се страхуват да не я изгубят. А когато се почувстваш застрашен, започваш да се грижиш единствено за себе си. Започваш да боготвориш парите. Всичко това е част от нашата култура. Той издиша. И заради това аз не вярвам. Кимнах и стиснах ръката му. Вече редовно се държахме за ръце. За мен това беше още една промяна. Неща, които преди ме караха да се чувствам неловко и от които се гнусях, сега бяха нещо обичайно. Изпълнената с зеленикава течност турбичка, с която беше свързан катетърът му, лежеше до крака ми, близо до неговия стол. Няколко месеца по-рано това би ме отвратило, сега просто не го забелязвах. Същото беше и с миризмата в стаята, след като Мори беше използвал тоалетната. Той не можеше да си позволи свободата на придвижване от едно помещение в друго, не можеше да затвори след себе си вратата на тоалетната, като преди това я напръска с освежителя за въздух. Тук беше леглото му, тук беше инвалидната му количка и това беше животът му. Ако моят живот беше натикан в подобен напръстник, едва ли щях да го ароматизирам по-добре. Ето какво имам предвид под изграждането на своя собствена, малка субкултура, заобяснява Мори. Не казвам, че трябва да пренебрегнеш всички правила на обществото, в което живееш. Аз не се разхождам наоколо гол, например, не минавам на червено. Мога да се съобразявам с дребните неща. Но големите неща, как да мислиш, какво да цениш, това трябва да решиш сам. Не можеш да позволиш на всеки, или на всяко общество, да решава вместо теб. Да вземе моето състояние. Нещата, от които би следвало да се срамувам, че не мога да ходя, че не мога сам да си избърша задника, че понякога се будя сутрин и ми се плаче, сами по себе си това не са срамни неща. Същото се отнася и за жените, които смятат, че не са достатъчно стройни, или мъжете, които смятат, че не са достатъчно богати. Това са все неща, които нашата култура иска да ни натрапи. Не им вярвай. Попитах Мори защо на младини не е отишъл да живее някъде другаде. Къде? Не знам. В Южна Америка. Нова Гвинея. Някъде, където хората не са толкова събични, както в Съединените щати. Всяко общество си има своите проблеми, рече Мори и повдигна вежди, което беше най-близкият, възможен за него жест, до повдигане на раменете. И според мен начинът не е в това да избягаш. Трябва да се потрудиш да си изградиш своя собствена култура. Виж какво, независимо къде живееш, най-големият недостатък на нас, хората, е липсата на далновидност. Не виждаме какво бихме могли да бъдем. Би трябвало да видим заложения у нас потенциал, да се напрегнем да постигнем всичко, което бихме могли да бъдем. Но ако хората наоколо ти казват, аз си искам своето сега, веднага, накрая се стига до там, че има неколцина, които притежават всичко, но има и армия, която пречи на бедните да надигнат глава и да им го отнемат. Мори се е загледал през рамото ми в прозореца отзад. Понякога се чува някой минаващ камион или посилен пристъп на вятъра. Спря поглед за малко на къщите на съседите си, после продължи. Проблемът, Мич, е в това, че не вярваме, че сме толкова еднакви, колкото всъщност сме. Бели и черни, католици и протестанти, мъже и жени. Ако се мислехме за еднакви, може би щяхме с повече ентусиазъм да се приобщим към голямото човешко семейство на този свят и да обичаме и да се грижим за него, както обичаме и се грижим за най-близките си. Повярвай ми, когато умираш, виждаш, че всичко това е така.
Всички тръгваме от едно място, раждането, и всички стигаме до един край, смъртта. Тогава, каква е разликата? Инвестирай в човешкото семейство. Инвестирай в хората. Изгради си свое малко общество от хора, които обичаш и които те обичат. Той стисне лекичко ръката ми. Аз му отвърнах с посилно стискане. И както на онези състезания по панаирите, където удреш с чук и гледаш колко високо ще се вдигне дискът, така и аз почти видях как телесната топлина се издига в гърдите и шията на Мори, в страните и очите му. Той се засмя. В самото начало на живота ни, докато сме още пеленачета, имаме нужда от други хора, за да оцелеем, нали така? В края на живота, когато станем такива, какъвто съм аз сега, отново имаме нужда от други хора, нали така? Гласът му се превърна в шепот. Тайната обаче е следната, между тези два момента също имаме нужда от други хора. По-късно след обед двамата с Кони отидохме в спалнята да видим крайното заключение на съдебните заседатели по делото на О.Джей Симпсън. Сцената беше напрегната, всички обвиняеми с лице към съдебните заседатели, Симпсън, в синята си риза, заобиколен от цяла армия адвокати, прокурорите, желаещи да го вкарат зад решетките, застанали само на няколко крачки от него. Когато председателят на журито съдебни заседатели прочете присъдата, невинен, Кони извика. Боже мили! Гледахме как Симпсън прегръща адвокатите си. Слушахме как коментаторите се опитват да обяснят смисъла на всичко това. Видяхме тълпите чернокожи, празнуващи на улицата пред съда, както и тълпите бели, насядали в ресторантите. Решението беше приветствано като историческо събитие, макар че всекидневно се извършват убийства. Кони излезе в антрето. Какво повече има да гледа? Чух как вратата на кабинета на Мори се затвори. Продължих да зяпам в телевизора. Всички по звета го гледат, рекох си. Тогава, от съседната стая, чух как преместват Мори от стола му и се засмях. Точно когато процесът на века достигна драматичната си развръзка, моят стар преподавател сядаше на туалетната. Годината е 1979, играем баскетбол в салона на Брандейс. Отборът се справя добре и агитката от студенти започва да скандира «Първи! Първи!» Мори е седнал наблизо. Скандирането го задачава. В един момент, насред виковете първи. Запетая той става и изкръщява. Какво му е лошото да си втори? Студентите го гледат. Престават да викат. Той си сяда, усмихнат победоносно. Учебният филм, трета част. Екипът на нощния блок пристига за трети, последен път. Цялата атмосфера на събитието този път е по-различна. Не толкова интервю, колкото тъжно сбогуване. Тед Копъл се беше обаждал няколко пъти преди да дойда и беше питал Мори. Ще се справиш ли? Мори заявил, че не е съвсем сигурен дали ще може. Вече постоянно само морен, Тед. Непрекъснато се давя. Ако аз не успея да кажа нещо, ще го кажеш ли ти вместо мен? Разбира се, отвърнал Копъл. След което, обичайно стоически настроеният водещ, допълнил. Ако не искаш да го правим, няма проблем, Мори. Просто ще дойда да си вземем с Богом. По-късно Мори се ухили дяволито и рече. Май успях да го спечеля. Така си и беше. Копъл наричаше Мори свой приятел. Старият ми преподавател беше успял да предизвика състрадание дори у хората от телевизията. За интервюто, което се състоя в петък следобед, Мори беше облечен със същата риза, както предния ден. По това време си сменяше ризите веднъж на два дни, а днес все още не беше изтекал вторият ден, откъде на къде ще си нарушава стереотипа. За разлика от предишните две предавания на Копъл, това беше проведено изцяло в кабинета, където Мори вече трайно беше пленник на инвалидната си количка. Копъл, който още навлиза не цело на стария ми преподавател, сега трябваше да се навря до библиотечката, за да може да го хване камерата. Преди да започнат, Копъл се поинтересува за развитието на болестта. Какво е положението, Мори? Мори едва повдигна ръка, до стомаха си. Повече не можеше. Копъл получи отговор на въпроса си. Камерата заработи, трето, последно интервю. Копъл попита дали Мори се страхува повече сега, когато смъртта съвсем е наближила. Мори отвърна, че не, честно казано, дори се страхувал по-малко. Обясни, че вече не се интересува особено от външния свят. Не държи да му четат вестниците редовно, не се занимава толкова много с кореспонденцията, вместо това слуша повече музика и гледа през прозореца как листата променят цвета си. И други хора страдаха от лас, Мори беше наясно с това, някои от тях доста известни, например Стивън Хокинг, великолепният физик и автор на кратка история на времето. Той живееше с дупка в гърлото, говореше с помощта на компютърен синтезатор,
пишеше думите, премигвайки с очи, като движенията му се предават на специален сензор. Това е наистина възхитително, но не е начинът, по който Мори би искал да живее. Той каза на Копъл, че знае кога би бил подходящият момент да се сбогува. За мен, Тед, животът означава, че мога да откликна на нуждите на другите. Означава да мога да покажа чувствата си. Да говоря с хората. Да се преживявам заедно с тях. Той издиша. Когато всичко това свърши, край измори. Разговаряха като приятели. Както и при предните две интервюта, Копъл зададе въпроса за теста с бърсането на задника, надявайки се може би на шеговит отговор. Но Мори беше твърде уморен, за да се усмихне. Той поклати глава. Вече не мога да седя изправен на туалетната, така че се налага през цялото време да ме държат. Когато свърша, се налага да ме избършат. До там се стигна. Сподели с Копъл, че иска да умре спокойно. Каза му последния си афоризъм. Не се предавай бързо, но и не се задържай прекалено. Копъл кимна измъчено. Минали бяха едва 6 месеца от първото предаване на нощния блок, а Моришо Урц очевидно наближаваше края. Ступил се беше пред очите на целокупната нация, телевизионен мини-сериал за смъртта. Но докато тялото му се разпадаше, личността му светеше все по-ярко. Към края на интервюто камерата показа Мори в близък план, Копъл въобще не се виждаше на екрана, само гласът му се чуваше зад кадър, водещият попита стария ми преподавател дали иска да каже нещо на милионите зрители, които се вълнуват от съдбата му. Макар думите на водещия да нямаха подобна цел, аз не можех да се сдържа да не ги сравня с последната дума на обречение на смърт. Бъдете състрадателни, прошепна Мори. И се грижете един за друг. Ако успеем да се научим на това, светът би станал много по-добър. Пое въздух и добави своята любима мантра. Обичайте се или мрете. Лява двойна английска кавичка. С това интервюто завърши. Но кой знае защо операторите оставиха камерите да работят и така се записа една финална сцена. Добре се справи, поздрави го Копъл. Мори се усмихна немощно. Направих каквото можех, прошепна той. Както винаги. Тед, болестта вече чука на вратата на духа ми. Но духа си няма да й дам. Нека вземе тялото ми. Няма да й дам духа си. Копъл едва сдържаше сълзите си. Добре, добре се справяш. Така ли мислиш? Мори врътна очи към тавана. Вече се пазарим за онзи горе. Питам го, ще ме вземеш ли при ангелите? Лява двойна английска кавичка. За пръв път Мори признаваше, че говори с Бог. 12-тият вторник. Разговаряме за прошката. Прости на себе си преди да умреш. После прости и на другите. Минали бяха няколко дни от интервюто за нощния блок. Навън беше дъждовито и мрачно, Мори лежеше завит за одеяло. Седнах на крайчеца на лежащия му стол, хванал босите му крака. Краката му бяха покрити с мазоли, сгърчени, с пожелтели ногти. Носех малко шишенце с лосион, намазах ръцете си и започнах да разтривам глезените му. Това беше още едно нещо, което бях наблюдавал как правят болногледачките и сега, опитвайки се да бъде с него колкото мога повече, бях пожелал да го направя сам. Болестта не позволяваше на Мори да помръдне пръстите на краката си, но продължаваше да усеща болката, а масажите му помагаха да я преодолее. Освен това, Мори обичаше да го докосват и галят. На този етап аз бях готов да направя всичко, което би могло да го зарадва. Мич, рече той, връщайки се на темата за прошката. Няма смисъл да отмъщаваш или да се инатиш. За тези неща, въздъхна той, за тези неща в живота си най-много съжалявам. Гордост. Суета. Защо правим всичко, което правим? Въпросът ми беше за значението на прошката. Гледал бях разни филми, в които патриархът на семейството е на смъртно легло и вика при себе си своя отчужден син, за да се сдобрят преди да си отида от този свят. Интересно ми беше дали Мори чувства нещо подобно, внезапна нужда да каже прощавай преди да умре. Мори кимна. Виждаш ли тази скулптура? Той наклони глава в посока на бюста, изправен на полицата на отсрещната стена в кабинета му. Почти не го бяха забелязвал досега. Бронзова отливка, изобразяваща лице на 40 и няколко годишен мъж, с вратовръзка и буен перчем над челото. Това съм аз, рече Мори. Един приятел ми го направи преди 30 на години. Казваше се Норман. На времето прекарвахме повечето време заедно. Ходехме да плуваме. Возехме се до Нью-Йорк. Покани ме на гости в дома си в Кеймбридж и ми направи този бюст. Позирах му в мазето. Няколко седмици се труди, но много искаше да го направи както трябва. Загледах се в лицето. Колко странно, видях Мори в триизмерно изображение, толкова здрав, толкова млад,
да ни наблюдава отгоре, докато си приказваме. Дори направен от бронз, той имаше закачлив вид. Приятелят му явно беше успял да скулптира и част от духа му. А ето и тъжната част от историята, продължи Мори. Норман и съпругата му се преместиха да живеят в Чикаго. Малко след това, съпругата ми, Шарлот, трябваше да се подложи на сериозна операция. Норман и жена му така и не се обадиха. Аз знаех, че знаят. Двамата с Шарлот се почувствахме много обидени, задето изобщо не се обадиха да се поинтересуват как е тя. Така пропаднаха приятелските ни отношения. През годините се срещахме няколко пъти с Норман и той всеки път искаше да се сближим отново, но аз не бях съгласен. Обясненията му не ме задоволяваха. Бях горд. Отминавах ги с вдигане на рамене. Гласът му се задави. Мич, преди няколко години, той умря от рак. Много ми е мъчно. Така и не се видяхме. Не събрах сили да му простя. Сега сърцето ме боли. Мори отново заплака, тихичко, кротко, понеже главата му беше облегната назад. Сълзите се търкаляха отстрани по лицето му преди да достигнат до устните. Съжалявам, рекох. Не дей, прошепна той. Въз сълзите няма нищо лошо. Продължавах да разтривам безжизнените му крака с лосьона. Поплака няколко минутки, сам със спомените си. Не само на другите трябва да прощаваме, Мич, прошепна той накрая. Трябва да прощаваме и на себе си. На себе си? Да. За всичко, което не сме направили. За всичко, което е трябвало да направим. Човек не може цял живот да съжалява за това, което е трябвало да стане, но не е станало. Това не помага, когато стигнеш там, където съм аз сега. Винаги съм искал да постигна повече в работата си, да напиша повече книги. На времето страшно се опреквах. Сега разбирам, че това е било ненужно. Помири се. Трябва да се помириш с себе си и с всички около теб. Наведох се и попих сълзите му с хартия на кърпичка. Мори премита, отвори очи и ги затвори. Чуваше се шумното му дишане, като леко похъркване. Хвърлих кърпичката в кошчето и се върнах при краката му. Късмет ли е, а? Натиснах с палец в твърдената му плът, но той не усети нищо. Борба между противоположностите, Мич. Помниш ли? Нещата, които те теглят в различни посоки. Спомням си. Мъчно ми е за изтичащото време, но оценявам възможността да сложа нещата си вред. Поседяхме малко, в мълчание, а дъждът трополеше по прозореца. Хибискусът зад главата му все още се държеше, малко растение, но яко. Мич, прошепна Мори. Ерголям ха ерголям. Свих пръстите на краката му в шепата си, погълнат от работата. Погледни ме. Вдигнах очи и срещнах най-настойчивия му поглед. Не знам защо се върна при мен, но искам да ти кажа нещо. Замълча, гласът му секна. Ако имах още един син, бих искал да си ти. Сведох очи, продължавайки да разтривам с пръсти умиращата плът на стъпалата му. За момент ме достраша, че ако приема думите му, ще предам собствения си баща. Но когато вдигнах глава, видях Мори да се усмихва през сълзи и разбрах, че в миг като този няма предателство. Страхувах се единствено от сбогуването. Избрах къде да ме погребат. Къде? Недалече от тук. На един хълм, под едно дърво, с изглед към езерце. Много спокойно място. Подходящо за размисъл. Смяташ да размишляваш там ли? Смятам да лежа мъртъв. Той се засмива. Аз се засмивам. Ще ми идваш ли на гости? На гости ли? Идвай да си говорим. Идвай във вторник. Нали винаги идваш във вторник? Нашият ден е вторник. Точно така. Нашия ден. Ще идваш ли да си говорим? Изгубил беше силите си за толкова кратко време. Погледни ме, казва той. Поглеждам го. Ще идваш ли на гроба ми? Да споделяш проблемите си. Проблемите си ли? Ще ти давам каквото мога. Не го ли правя винаги? Представям си гроба му, на хълма, на дезерцето, място метър на два, където ще го положат, ще го покрият с пръст, ще поставят камък отгоре. След няколко седмици, след няколко дни, представям си как седя там сам, обхванал колене с ръце, загледан в далечината. Няма да е същото, казвам, когато няма да те чувам да говориш. Ех, говоренето. Той затваря очи и се усмихва. Знаеш ли какво? Когато умра, ти ще говориш. А аз ще слушам. 3/10 вторник. Разговаряме за подходящия ден. Желанието на Мори беше да го кремират. Обсъдил го беше с Шарлот и двамата бяха решили, че така е най-добре. Ал Акселрод, равинът от Брандайс, дългогодишен приятел, на когото се бяха спрели да изпълни погребалната процедура, беше посетил Мори, за да сподели с него плановете си за кремацията. И още нещо, Ал,
Да, внимавай да не ме прегорят. Равинът останал като ударен. Но Мори вече можеше да се шегува с тялото си. Колкото повече се приближаваше към края, толкова повече гледаше на него като на неважна черупка, контейнер за душата. Ступило се и без това до непотребни кожа и кости, което правеше полезна раздялата. Толкова се страхуваме от гледката на смъртта, каза ми Мори, когато седнах. Защипах микрофона на яката му, но той все се обръщаше надолу. Мори се закашля. Вече непрестанно кашляше. Онзи ден четох една книга. Там пишеше, че когато някой умре в болница, покриват главата му с чаршаф, закарват трупа до някаква шахта и го пускат по нея. Нямат търпение да се отърват от гледката. Държат се така, сякаш смъртта е заразна. Аз се суетях с микрофона. Мори се загледа в ръцете ми. Тя не е заразна, да знаеш. Смъртта е също толкова естествена, колкото животът. Тя е част от сделката. Закашля се отново, а аз се дръпнах назад и зачаках, както винаги готов за нещо сериозно. Напоследък Мори не можеше да спи нощем. Страшни нощи. Не можеше да спи повече от няколко часа без да го налегнат жестоки пристъпи. Медицинската сестра идваше в спалнята и го налагаше по гърба, за да се опита да изкара натрупаните в гърдите му отрови. Дори ако успееха да го върнат към нормално дишане, нормално означаваше с помощта на кислородния апарат. Борбата го уморяваше за цял ден напред. Кислородната тръба отново стоеше в носа му. Мразех да я виждам там. За мен тя символизираше неговата безпомощност. Искаше ми се да я изтръгна. С нощи, тихичко рече Мори. Да. Какво с нощи? Имах наистина ужасен пристъп. Държа ме часове. Не бях сигурен, че ще оцелея. Не можех да дишам. Не можех да спра да се давя. В един момент ми се зави свят, а след това почувствах невероятен покой. Почувствах, че съм готов да си замина. Очите му се разшириха. Мич, усещането беше невероятно. Усещането, че приемаш това, което става, изпълнен спокой. Сетих се за съня, който сънувах миналата седмица. Минавах по някакъв мост към нещо непознато. Готов да мина към това, което следва, независимо какво. Но не си минал. Мори изчака един момент. Поклати лекичко глава. Не, не минах. Но почувствах, че мога. Разбираш ли? Това е нещото, към което всички се стремим. Да се помирим с представата за смъртта. Ако в края на краищата разберем, че като умрем, ще постигнем този покой, тогава ще можем да се справим с наистина трудното. И какво ето? Да се помирим с живота. Той поиска да види хибискусовото храстче на перваза зад стола му. Взех саксията в ръка и я вдигнах на нивото на очите му. Той се усмихна. Да умреш е естествено, отново рече той. Ние вдигаме толкова шум около смъртта, защото не се възприемаме като част от природата. Смятаме, че понеже сме хора, сме над природата. Той се усмихна на хръстчето. Обаче не сме. Щом нещо се роди, после неизбежно умира. Той премести поглед върху мен. Можеш ли да приемеш това? Да. Добре, прошепна той. Ето и каква е наградата ни. Ето по какво се различаваме от всички тези великолепни растения и животни. Докато се обичаме, докато съхраняваме обичта, с която се ни дарили, можем да умрем без наистина да си отидем от тук. Защото обичта, която си породил, продължава да съществува. Спомените продължават да съществуват. Продължаваш да живееш в сърцето и душата на всички, които си обичали, за които си се грижил, докато си бил жив. Гласът му стана дрезгав, което обикновено означаваше, че има нужда да спре за малко. Върнах хръстчето на перваза и отидох да спра касетофона. Последното изречение на Мори преди да натисна копчето, беше: смъртта слага край на живота, но не и на връзките между хората. В лечението на Ласи имаше ново развитие, експериментално лекарство, което тъкмо предстоеше да бъде одобрено. Не лекуваше, но забавяше, отлагаше процесите на западане с няколко месеца. Мори беше чувал за него, но неговото състояние беше твърде напреднало. Освен това, лекарството щеше да се появи на пазара едва след няколко месеца. Не, това не е за мен, отхвърли темата Мори. През цялото време, докато беше болен, Мори нито за миг не се надяваше, че ще оздравее. Той беше непоправим реалист. Веднъж го попитах, ако някой го излекува с помощта на вълшебна пръчица, дали с течение на времето ще стане отново какъвто е бил преди? Той поклати глава. Никога няма да се върна там. Вече съм друг човек. Гледам на света по друг начин. Гледам на тялото си по друг начин, както никога преди не съм правил. Друго е, че се опитвам да реша големите въпроси, върховните въпроси, онези, които не можеш да отхвърлиш. Това е най-важното.
Когато веднъж попаднеш на съществените въпроси, не можеш да им обърнеш гръб. А кои са съществените въпроси? Според мен, това са въпросите, свързани с любовта, дълга, духовността, съзнанието. Ако днес бях здрав, пак щяха да ме вълнуват същите въпроси. И въобще това са нещата, които трябва да те вълнуват. Опитах се да си представя Мори здрав. Опитах се да си го представя как отмята завивките, слиза от инвалидната количка и двамата тръгваме да се разхождаме из квартала, както на времето из парка на университета. Внезапно осъзнах, че са минали 16 години, откакто за последен път съм го виждал да стои прав. 16 години? Ако разполагаш за един ден, през който да си съвършено здрав, попитах, какво ще правиш? 24 часа ли? 24 часа. Чакай да помисля, ще стана сутринта, ще си направя гимнастиката, ще закуся хубавичко с кифли и чай, ще отида да поплувам, после ще поканя приятели на хубав обяд. Ще ги каня по един-двама, за да можем спокойно да поговорим за близките им, за техните проблеми, да си кажем колко важни сме един за друг. После ще отида да се поразходя в градина с дървета, ще наблюдавам багрите им, ще гледам птичките, ще се радвам на природата, която не съм виждал от толкова време. Вечерта всички ще отидем на ресторант с страхотни спагети, може и патица, обичам патица, а през останалата част от нощта ще танцуваме. Ще танцувам с всички, докато капна от умора. После ще се прибера от дома и ще се наспя сладко и дълбоко. И това е всичко. Това е. Толкова просто. Толкова обикновено. Всъщност бях малко разочарован. Представях си, че ще отида до Италия, или ще обядва с президента, или ще лодува край морето, или ще опита от всяко по-екзотично нещо, което му дойде на ум. След всичките тези месеци, прекарани в лежане, неспособен да помръдне с крак, как може да открие съвършенството в един толкова обикновен ден? Тогава осъзнах, че именно в това е смисълът. Преди да си тръгна, Мори попита дали може и той да предложи една тема. Брат ти, рече той. Почувствах как ме побиват тръпки. Не знам откъде Мори знаеше, че това ми тъжи. От седмици се опитвах да се свържа с брат си в Испания и бях научил, от негов приятел, че ходи с самолет до някаква болница в Амстердам. Мич, знам колко боли, когато не можеш да бъдеш с някого, който ти е близък. Но трябва да се примириш с желанията му. Може би той не иска да прекъсваш живота си заради него. Може би не може да понесе такова бреме. На всичките си близки казвам да продължават да живеят така, както си знаят, няма защо да съсипват живота си само защото аз умирам. Но той ми е брат, отвърнах. Знам, рече Мори. Затова ти е толкова мъчно. В мислите си видях Питър, когато беше на 8 годинки, кадравите му руси коси, потни и разрушени над челото. Видях как двамата се бием в двора на къщата, зелените петна от мократа трева по коленете на джинсите ни. Видях го как пее пред огледалото, хванал четка за коса вместо микрофон. Видях как двамата се промъкваме на тавана, където се криехме като от деца, за да проверим дали родителите ни ще ни открият за вечеря. После го видях като възрастен, който се е отдръпнал, крехък и измършавял, с изпито от лечението лице. Мори, рекох. Защо не иска да ме види? Старият ми преподавател въздъхна. За човешките отношения няма вълшебна формула. За тях се преговаря с обич, с достатъчно пространство и за двете страни, за потребностите и нуждите им, за това кой какво може и какъв живот води. В бизнеса хората преговарят, за да спечелят. Преговарят, за да получат каквото искат. Може би си свикнал прекалено много с това. С обичта е различно. Обичаш, когато грижата ти за някого е същата като за теб самия. Събрат, ти сте преживели хубави мигове и ти вече не получаваш това, което си получавал, когато сте били заедно. Искаш старото положение да се върне. Не искаш да си отива. Но това е част от човешкия живот. Спри, продължи, спри, продължи. Вдигнах глава и го погледнах. Видях пред себе си всичката смърт на света. Почувствах се безпомощен. Ще откриеш пътя към брат си, рече Мори. Откъде знаеш? Мори се засмя. Нали откри мен? Онзи ден чух много интересна историка, казва Мори. Затваря очи за момент, а аз чакам. Та историята е за една вълничка, която се носела безгрижно из океана и страшно се веселяла. Радвала се на вятъра и на свежия въздух, докато в един момент не забелязала как вълните пред нея се разбиват в брега. Божичко, та това е ужасно, казала си вълничката. Виж какво ще се случи с мен. Лява двойна английска кавичка. Тогава се задала втора вълна. Тя видяла посърналата вълничка и казала, защо си толкова тъжна?
Лява двойна английска кавичка. Първата вълничка отвърнала, нищо не разбираш. Всичките ще се разбием. Всичките ще изчезнем в небитието. Не е ли ужасно? Лява двойна английска кавичка. Втората вълна казала, напротив, ти нищо не разбираш. Ти не си вълна, а част от океана. Лява двойна английска кавичка. Усмихвам се. Мури отново притваря очи. Част от океана, казва той, част от океана. Наблюдавам го как диша, вдишва, издишва, вдишва, издишва. 14-ият вторник. Сбогуваме се. Навън е мокро и влажно, докато изкачвам стъпалата пред дома на Мори. Виждам подробности, детайли, които не съм забелязвал през всичките си посещения, формата на хълма, каменната фасада на къщата, малките вечно зелени дръвчета, ниските хръстчета. Вървя бавно, без да бързам, стъпвам върху мъртвите му крилиста, които се смачкват под краката ми. Шарлот се обади предния ден, за да ми каже, че Морине е добре. Това беше нейният начин да ме уведоми, че явно са настъпили последните дни. Мори отложил всичките си срещи и през повечето време спял, което не беше типично за него. Той никога не обичал да спи много, особено когато наоколо му има хора, с които може да разговаря. Иска да го посетиш, каза Шарлот, само че, Мич. Да, той е много слаб. Стъпалата на верандата. Стъклото на входната врата. Попивах всички тези неща бавно, съзерцателно, сякаш ги виждаха за пръв път. Усетих касетофона в сака на рамото ми и го отворих, за да проверя дали съм взел достатъчно касетки. Не знам защо го направих. Винаги носех достатъчно касетки. Кони ми отвори. Обикновено преливаща от енергия, днес имаше посърнал вид. Поздрави едва чуто. Как е той? Попитах. Не е добре, прехапат я долната си устна. Не ми се мисли за това. Толкова симпатичен човек, нали знаеш? Знаех. Толкова жалко. Шарлот се появи в антрето и ме прегърна. Каза, че Мори още спи, макар че вече е 10 часа. Влязохме в кухнята. Помогнах и да разтреби, забелязах шишенцата с лекарства, строени на масата, цяла армия кафяви пластмасови войници с бели капачки. Старият ми преподавател вземаше морфин, за да може да диша. Оставих в хладилника храната, която бях донесъл, супа, вегетариански кюфтета, рибена салата. Извиних се на Шарлот, че ги нося. Мори не беше вкусвал подобна храна от месеци, и двамата го знаехме, но това се беше превърнало в наша малка традиция. Понякога, когато човек губи близко същество, не иска да се откаже от навиците си. Изчаках в хола, където Мори беше направил първото си интервю с Тед Копъл. Зачетох вестника на масата. Две деца в Миннесота се били простреляли, докато играели с пушката на татко си. Намерили бебе, заровено в буклука в една уличка в Лос-Анджелис. Оставих вестника и се втренчих в празната камина. Лекичко тактувах с крак по дървения пот. Накрая чух вратата да се отваря и затваря, после чух стъпките на Шарлот. Хайде, рече тя. Готов е за теб. Станах и се обърнах към обичайното ни място. Тогава забелязах непознатата жена. Седнала с кръстосани крака в края на коридора на сгъваем стол, забила очи в някаква книга. Това беше болничната сестра, организирали му бяха 24-часово дежурство. Кабинетът на Мори беше празен. Почувствах се объркан. Тогава се обърнах неуверено към спалнята и го видях да лежи завит на кревата. Виждал го бях в това положение само един единствен път преди, когато го масажираха, неговият афоризъм. В кревата умира душата отново отекна в главата ми. Влязох, наложил насилена усмивка върху лицето си. Облечен беше с жълто горнище на пижама, одеялото го покриваше до гърдите, фигурата му беше толкова съсухрена, че сякаш нещо липсваше. Беше се смалил като дете, устата му беше отворена, кожата му бледа и опъната на скулите. Когато очите му се преместиха върху мен, той се опита да каже нещо, но успях да чуя само леко хриптене. Ето къде си бил, рекох, събрал всичкото си останало въодушевление. Той издиша, затвори очи, после се усмихна, но самото усилие го изтощи. Скъпи, ми, приятелю, успя да изрече той накрая. Да, аз съм твоят приятел, рекох. Днес, не съм, добре. Утре ще си по-добре. Той издиша още веднъж и се насили да кимне. Забелязах, че се мъчи да направи нещо под завивките и се сетих, че иска да извади ръцете си отгоре. Хвани, рече той. Дръпнаха завивките надолу и стиснах пръстите му. Те изчезнаха в моите. Наведох се понаблизо, на няколко сантиметра от лицето му. За пръв път го виждах небръснат. Малките бели косъмчета изглеждаха толкова не на място,
Сякаш някой го беше наръсил със сол по бузите и брадата. Как може брадата му да продължава да расте, когато всичко останало е изцедено от живот? Мори, тихо заговорих аз. Треньоре, поправи ме той. Треньоре, рекох. Почувствах, че ме побиват тръпки. Той говореше на кратки изблици, вдишваше и издишваше думите. Гласът му беше таничък и дрезгав. Миришеше на мехлеми и лекарства. Ти си, добра душа. Добра душа. Докосна ме, прошепна той. Премести ръцете ми на сърцето си. Тук. Усетих, че на гърлото ми засяда буца. Треньоре. А, не знам как да се сбогувам. Той ме потупа немощно по ръката, която продължаваше да държи на гърдите си. Ето така, се сбогуваме. Той дишаше едва чуто, навън навътре, усещах как гърдите му се повдигат и спадат. В този момент той ме погледна право в очите. Обичам те, дрезгаво промълви той. И аз те обичам, треньоре. Знам, знам, и още нещо. Какво знаеш? Винаги си ме обичал. Очите му се свиха и той се разплака, лицето му се сгърчи като на бебе, което още не се е научило да управлява слъзните си канали. Притиснах го и го поддържах така няколко минути. Разтърках увехналата му кожа. Погалих го по косата. Поставих дланта си върху лицето му и усетих костите му така близко под кожата, усетих сълзите, сякаш изтискани от къпкомер. Когато си възвърна нормалното дишане, аз се изкашлях и казах, че знам колко е уморен, така че ще дойда пак другия вторник, когато очаквам да го намеря по-бодър. Той сумтя лекичко, най-близкото подобие на смях, на което беше способен. Въпреки всичко обаче се получи тъжен звук. Вдигнах на отворения сакс каситофона. Защо въобще го бях донесъл? Знаех си, че няма да го използваме. Наведох се и го целунах силно, притиснала лице към неговото, брада до брада, кожа до кожа. Постоях малко така, подълго от обичайното, с надеждата да го направя щастлив поне за частица от секундата. Е, става ли? Запетая рекох аз и се дръпнах назад. Премитах, за да скрия сълзите си, а той примлясна с усни и повдигна вежди при изражението, изписано на лицето ми. Иска ми се да вярвам, че това е бил кратък миг на задоволство от страна на стария ми преподавател, най-сетне беше успял да ме разплаче. Става, прошепна той. Дипломиране. Мори почина в събота сутринта. Най-близките му били у дома при него. Роб се върнал от Токио, успял да целуне баща си за сбогом. Джон също бил там, Шарлот също, разбира се, братовчетката на Шарлот, Марша, която беше написала стихотворението, тругнало Мори толкова дълбоко по време на неговото погребение на живо стихотворението, оприличаващо го на нежна секвоя. Спели на смени край леглото му. Мори изпаднал в кома 2 дни след последната ни среща и лекарите обявили, че от тук нататък може да издъхне по всяко време. Той обаче се държал още през целият труден следобед, цялата тежка нощ. Накрая, на 4 ноември, когато близките му излезли от стаята само за миг, да си вземат кафе от кухнята, първият миг, в който при него нямало човек от настъпването на комата, Мори спрял да диша. И го нямало вече. Според мен той нарочно е умрял така. Според мен той просто не е искал покъртителни сцени, не е искал да има свидетели на последната глътка въздух, които после да не могат да се отърват от спомена, както той не можеше да се отърси от спомена за телеграмата, известиваща смъртта на майка му, от гледката на бащиния си труп в градската морга. Според мен той е съзнавал, че е в собственото си легло, че е заобиколен от книгите и записките си, че хибискусовото храстче е край него. Искаше да си отиде в покой, така и стори. Сутринта на погребението беше влажна и ветровита. Тревата беше мокра, а небето имаше цвят на мляко. Стояхме край дупката в земята, достатъчно наблизо, за да чуем как водата в езерцето се плиска и да видим как патиците отръскват парата си. Въпреки че стотици хора искаха да дойдат, Шарлот покани само най-тесен кръг близки приятели и роднини. Равин Акселрод прочете няколко стихотворения. Братът на Мори, Дейвид, който още накуцваше от прекарания в детството полиомиелит, по традиция пръв хвърли лопата пръст в гроба. В един момент, докато полагаха пепелта на Мори в земята, аз се огледах из гробището. Прав беше Мори. Мястото наистина беше прекрасно, дървета, трева и полегат склон. Ти ще говориш, аз ще слушам, беше казал той. Опитах се да го направя в мислите си. За щастие, установих, че въображаемият диалог звучи съвсем естествено. Сведох очи надолу към ръцете си, видях часовника си и тогава разбрах защо. Беше вторник. За баща ми те означаваше ние. Той приветстваше с песен всяко ново листо. Пролетта танцува, когато татко запее.
Това знаеше всяко дете. Стихотворение от Е. Кмингс, прочетено от Роб, сина на Амори, на А. Погребението. Заключение. Понякога се сещам за това какъв бях преди да преоткрия стария си преподавател. Иска ми се да поговоря с този човек. Иска ми се да му кажа за какво да внимава, кои грешки да избягва. Иска ми се да му кажа да бъде по-открит, да избягва примамките на широко рекламираните ценности, да внимава, когато любимите същества му говорят, сякаш това е последният път, когато ги чува. Най-вече ми се иска да кажа на този човек да се качи на самолета и да навести онзи мил старец в Уест Ньютън, щата Масачузетс, и то по-скоро, а не по-късно, преди старецът да се е разболял и да е престанал да танцува. Знам, че не мога да го направя. Никой от нас не може да върне назад стореното, нито да изживее отново преживяното. Но ако професор Морис Шуурц ме е научил на нещо, то е следното, в живота няма прекалено късно. Той се променяше до последния ден, когато си взе с Богом с този свят. Наскоро след смъртта на Мори, успях да се свържа с брат ми в Испания. Разговаряхме много дълго. Казах му, че зачитам желанието му да остане сам и че искам само да се чуваме, сега, а не само в миналото, да присъства в живота ми толкова, колкото ми позволи. Ти си единственият ми брат, рекох, не искам да те загубя. Обичам те. Никога до тогава не му бях казвал подобно нещо. Няколко дни по-късно получих съобщение по факса. Написано беше с типичния за брат ми разкривен почерк, с неправилна пунктуация, изцяло с главни печатни букви. Здрасти, я за вече се ер голям в 90-те. Започваше посланието. Разказваше ми няколко дребни случки, какво бил правил тази седмица, няколко вица. Накрая завършваше ето така. В момента имам киселини и диария. Живот е гаден. Ще се и поговорим ли пак? Лява двойна английска кавичка. Подпис. Подсечен задник. Смях се, докато ми потекоха сълзи. Тази книга е преди всичко идея на Мори. Той я наричаше последната ни дипломна работа. Както става с най-добрите начинания в живота, работата ни сближи и Мори беше очарован, когато няколко издателства проявиха интерес, макар че той почина преди да сме се срещнали с тях. Авансът помогна на Мори да плати огромните сметки за лекарства, за което и двамата бяхме благодарни. Заглавието, между другото, измислихме един ден в кабинета на Мори. Той обичаше да назовава нещата. Имаше няколко идеи. Но когато казах, какво ще кажеш за вторници с Мори, той се засмя, почти се изчерви и аз веднага разбрах, че това ще бъде заглавието. След смъртта на Мори прегледах множество кашони с стари материали от колежа. Открих една от курсовите работи, които бях писал в курсовете му. Беше от преди 20 години. Върху първата страница с молив бяха надраскани моите бележки към Мори, а под тях бяха неговите бележки към мен. Моите започваха така, скъпи треньоре. Неговите започваха така, скъпи играчо. Кой знае защо, всеки път, когато прочитам тези редове, той все повече ми липсва. Имали ли сте някога истински учител? Някой, който е виждал във вас необработен, но ценен материал, скъпоценност, която с повече мъдри напътствия би могла да се излъска до благороден блясък. Ако сте имали късмет да откриете такива учители, винаги ще намерите начин да се върнете при тях. Понякога това става само в мислите ви. Понякога е край леглото им. Последният курс в живота на стария ми преподавател се провеждаше веднъж седмично в дома му, край прозореца в кабинета, откъдето можеше да наблюдава как малкият хибискус руни розовите си листчета. Занятията започваха всеки вторник след закуска. Учебници не бяха нужни. Темата беше смисълът на живота. Обучението се водеше от личен опит. Обучението продължава.